се зачуди дали всички учени знаеха тази толкова тривиална информация. Знаеш ли, Лоренс, Оливия на Public Broadcasting Service, Светът във война, пещите на Терни. Той отново бе потънал в своя си свят. Тя пак кимна. Стато просто означава държава. Тернистато – желязна държава. Айзенрайх – това е с нищо неоправдана екстраполация. Обърна се тя към него. Знам, но това е точно начинът, по който действа умът на Карло. Освен това, в никакъв случай не мога да си представя, че онова върху което е работил, може да има нещо общо с града Терни. Искам да кажа, че е повече от тъпо и въпреки всичко на теб ти звучи познато. Вярно, но само защото и аз съм превъртял като Карло. След тия думи Ксандър отвори първия файл. Сара очакваше екрана да потъмнее или някаква сирена да завие или пък от компютъра да почне да бълва някакъв отровен газ. Вместо това, текст на италиански изпълни екрана прилежно изписани бележки върху нещо, което очевидно беше текстът на ръкописа. Усмивката върху лицето на Ксандър, блесналите му прелитащи с шеметна на скорост, очи по радовете и казваха, че логиката му, основана на някакво телевизионно шоу, бе успяла да го преведе през целия лабиринт на защитата на пескаторе. Очевидно това беше някакво академично проникновение. Не чак толкова божествено, колкото би изглеждало на пръв поглед. Докато той четеше файла, тя отново надзърна през цепнатините на завесите, за да огледа по-добре задния двор. Самотната фигура на нейния човек сега бе седнала на една от няколкото пейки на може би 20 на метра от прозореца на кабинета на пескаторе. Облеченият в дебело тъмно пълто мъж явно не изпитваше студ, ръкавиците му разгръщаха страниците на някакъв вестник, а под ниско прихлупената му шапка периодично се издигаше димът от цигарата му. Сара не откъсваше погледа си от него, като гледаше да стои, колкото бе възможно по-далеч от прозореца, без да го губи от погледа си, не искаше в никакъв случай да я мерне зад завесите. От това разстояние не можеше да различи добре чертите му, освен ако не се броеше брадата му. Тя мръдна няколко сантиметра напред. Ксандър бе споменал за човек с брада. Минута по-късно се появи нов мъж. Беше изключително висок, с широки рамене и дебели ръце, които безмилостно опъваха по шевовете палтото му. Беше без шапка и слънцето се отразяваше от бръснатия му скалп. Яките му ръце застрашително се люшкаха напред-назад докато се приближаваше до мъжа на пейката. След половин минута първият мъж стана от пейката и бавно се насочи към един от страничните входове на сградата. Вторият остана до пейката и за пръв път Сара проумя, че погледът му се впиваше в прозореца на кабинета на пескаторе. Сара се дръпна назад. Всичко ли откри? Попита тя. Ксандър сякаш не чу въпроса и в първия момент. Това е направо невероятно. Той бе приковал погледа си в екрана. Направо невероятно. Трябва да тръгваме. Защо? Ние достатъчно време прекарахме в кабинета. Няма нужда да насилваме късмета си. Той беше потънал прекалено дълбоко в бележките на пескаторе, за да й възразява. Добре, но първо трябва да копирам това. Ще ми отнеме минута, най-много две. Добре, направи го. Сара се придвижи до вратата, докато през това време Ксандър се пресегна за куфарчето и извади дискета. Тя го видя, как я пъха в дискетното устройство на компютъра на пескаторе и въвежда необходимите команди. Компютърът замърка и защрака, а той зачака отпуснат назад. Какво му е толкова невероятното? Попита го тя, облегната на вратата и заслушана за най-малкия шум от другата страна на коридора. Това може да ти върже мозъка на флонга. Очите му оставаха все така приковани върху екрана. Спомняш ли си, когато ти споменах, че има два оригинала на ръкописа? Единият Айзен Райх е изпратил на папа Климент, а другият е запазил за себе си. Е, когато открихме останките от орязаните страници под кориците си, помислих, че това е краят. Той спря и я изгледа. Според бележките на Карло обаче оригиналите са били три. Три. Един на латински, един на италиански и трети на немски. По различни причини. Той изведнъж забеляза странната и поза до вратата. Какво има? Сара му махна да си затваря устата. В тишината се разнесоха стъпки в коридора. И двамата изпитаха напрегнати 30 секунди, докато заглъхнат в дъното му. Все още затеил дъх, Ксандър се обърна към компютъра, който издаде последните звуци при копирането върху дискетата. Две секунди по-късно той измъкна дискетата от флопито и я пъхна в куфарчето си. Изтри файловете. Нова заповед от висшестоящия началник. Това вече със сигурност ще докара охраната, каза той, изправяйки се на крака, което може да се окаже не чак до там лоша идея. Тя отново се приближи до завесите и му махна да дойде при нея. Тя му посочи през прозореца към двора. Познаваш ли го? Очите му в миг се разшириха. Той понечи да се приближи още повече до прозореца, но тя го спря с жест. Приемам това като утвърдителен отговор. За това и може да се наложи да повикаме охраната. Това е мъжът от гарата. Ще се измъкнем след по-малко от минута. Никоя охрана не е толкова бърза. Може обаче да се окаже достатъчно, за да пипнат за врата нашите двама приятелчета. Пет секунди по-късно Оксандър въведе командата за изтриване и проследи появата на малка червена точка в горния десен ъгъл на екрана. Той изключи компютъра и грабна куфърчето си. Сара вече го чакаше в коридора. Чикаго 3 март 2, 14 часа. Чапман наблюдаваше как пространството извън обградения му със стъклена стена кабинет продължава да кипи оживено. А светлините върху телефона му мигаха в маниакален равен ритъм. За последните 11 часа не без спряло и за миг бе започнало предния ден в 15.07 часа след обед, когато компютрите бяха достигнали до числото 2,5 милиарда, като гамбитът беше разигран в още три инвестиционни банки по време на операцията. В 15.14 часа бяха започнали да се проявяват признаци, че нещо не е наред. Бяха се разнесли първите телефонни обаждания от другите банки. Какво става по дяволите? Няма никакви признаци пазарът, да. Точка. И когато компютрите на Хелпърн бяха блокирали две минути по-късно, разкривайки същината на стратегията по сделките като нищо повече от огромен блъв в софтуера, адът се бе отприщил. Естествено, че Хелпърн бяха загинали напълно. Необходимостта да разпродадат стоеността от лошите си търговски позиции за последните две седмици щеше да ги довърши окончателно. Това обаче беше нищо в сравнение с самия пазар на зърно. Свръх инфлацията го беше подлудила. Цените варираха, след което почнаха рязко да падат. До сутринта на следващия ден фермерите щяха да посегнат и на последните си запаси от зърно, което бяха задържали, малкото резерви, все още не станали жертва на алчността им. И с това щеше да възникне и въпросът за разпределението. Линиите за доставки извън САЩ щяха да бъдат прекъснати. Къргил и Конагре ще да бъдат разтърсени жестоко. Трусовете щяха да се усетят на всяко ниво. Точно както го бе предвидил Седжуик. Седмица по-късно на света щеше да му се наложи да направи преоценка на стабилността на главния американски пазар. И всичко това причинено от един експеримент. Чапман продължаваше да се взира през стъклото. И да се чуди. Дали наистина бе разбрал какво се бе случило? Сара издърпа Ксандър в коридора, затвори вратата и още веднъж превъртя ключалката с металните пластини. Както и преди, в коридора цареше полумрак. Прещракването на резето съвпадна с стъпките, разнесли се някъде от къмлявата им страна. Главният вход вече беше недостъпен. Сара го поведе в другата посока. Ксандър хвърляше тръпнещи погледи през рамото си на всеки няколко крачки в очакване, да зърне огромната разгневена фигура, връхлитаща отгоре им, на около 15 метра от кабинета на Пескатора коридорът правеше остър завой надясно, като ги отдалечаваше от централния вътрешен двор, през който бяха влезли в зданието. Зад тях се разнесоха крясъци на хора, скупчени до вратата, която Сара току-що бе заключила нечия ръка за думка по вратата, в противофаза с техните забързани стъпки по каменния пот. Последва нов завой и те се втурнаха през дебела въртяща се врата, чието метални панти издадоха отвратителен стържещ звук. След няколко секунди крясъците стихнаха. В следващия момент тропотът от бягащи стъпки се насочи в тяхната посока. Видимо разтърсен, Хсандър погледна към Сара, която оглеждаше малката ниша, в която се бяха озовали. От лявата им страна се намираше широка вита стълба, чието дъбови стъпала бяха заградени от орнаментиран парапет. Гласовете бързо приближаваха. Сара рязко се насочи към голяма завеса, която висеше под издигащите се стъпала. Тя я издърпа с замах и откри ново стълбище, което водеше надолу. То беше мрачно, с тесни каменни стъпала, излъскани и неравни от петте столетия използване, само с едно въже по край стената за опора. Сара мигновено го дръпна след себе си, секунди преди преследвачите им да връхлетят. Тежката драпирана материя провисна зад тях, забулвайки в почти пълна тъмнина стъпалата. Последните няколко стъпала бяха относително осветени и водеха към серия подземни тунели. Двамата застанаха на някакво открито пространство, с очи все още не привикнали към рязката и неприятна светлина на голите кружки над главите си. И като в кошмарен сън Ксандър видя, как очите на Сара станаха като прозрачни под ярката светлина на кружката. Главата й неосетно се изви назад, и дишането й се очисти. Помисли си, че може всеки момент да й прилушее. Лицето й бе придобило пепеляв цвят, с грабчия за рамото. Очите му се приковаха върху нейните. Погледът й се рееше някъде безволно. Джесика. Името беше изговорено едва чуто. Той осъзна, че голите кружки бяха извикали нещо от памета и нещо, което той искаше да разбере, за да може да я откъсне от него. Нямаше обаче никакво време. Въртящата се врата отново нададе писъка си. На не повече от 5-6 метра от тях се разнесоха гневни гласове в нишата, от която току-що се бяха измъкнали. Ксандър застина. Всичко сякаш замря. Усещаше челото си като изгорено, кръвта биеше с чукове в слепоочията му. Всеки дъх, всяка произнесена. Дума на тях сякаш беше изречена пред него. А Сара продължаваше да стои неподвижна. Гласовете започнаха да заглъхват и да се отдалечават. Явно бяха решили да се насочат към втория етаж. Без да се опитва да разсъждава за най-добрия им шанс, Ксандър рязко дръпна Сара към един от тунелите, чийто нисък таван го принуди на наведе глава при втурването им напред. Последваха още няколко резки завои и излязоха на ново открито пространство. Тя го следваше замаяна, но с всяка измината секунда състоянието и видимо се подобряваше. Появиха се нови стълбища и ново дебело въже за осигуряване. Сега Сара пое контрола. Тя го сграбчи за ръката и го притисна към стената. Преди да има време да реагира, ръката й запуши устата му, а очите й му наредиха да не мърда. Тя се заслуша напрегнато. И последните следи от епизода само преди секунди бяха изчезнали. Отначало слабо, но засилващ се с всяка секунда към тях, се носеше звук от стъпки на човек в тунела. Настойчив и под контрол, монотоният звук на стъпките още повече напрегна сетивата на Аксандър. Двамата мълчаливо се гледаха в очите. И двамата бяха наясно кой се приближава към тях. Без значение за начина по който се бе измъкнал от хаоса на горния етаж, брадатият мъж бе открил закритото с завеса стълбище и отлично се бе справил с подземния лабиринт. Сара с рязко движение на главата посочи на Ксандър да тръгне нагоре по стъпалата, като в същото време поднесе показалец до устните си. Половин минута по-късно двамата стояха в ниша, която по нищо не се различаваше от онази в сградата с кабинета на Пескаторе като единствената разлика беше правоъгълният прозорец, който им предлагаше удобен изглед към предния двор. По някакъв начин двамата се бяха появили само на няколко метра от арковидния проход, през който бяха минали на влизане от улицата. Ксандър понечи да тръгне към въртящата се врата, спрям в последния миг от Сара, която го сграбчи за палтото. Тя нямаше желание да изпитва втори път съдбата за толкова кратко време. Вместо това го задържа неподвижен, като и двамата очакваха да доловят звука от изкачващите се по стъпалата стъпки. Но никой не се появи. Доловиха само шум от бързи стъпки по край дъното на стълбището, които постепенно заглъхнаха в лабиринта от тунели. Не бе имало никаква промяна в темпото им, никаква пауза, която да оказва за някакво колебание у преследвача им кой път да поеме. Преследвачът им бе подминал стълбището, без дори и помисъл да се качи. Сара съзнаваше, че не разполагат с много време, за да се измъкнат. След най-много две минути мъжът в тунелите щеше да проумее грешката си и щеше да се върне. Оставаше им само да се надяват, че не поддържа радиовръзка с партньора си във вътрешния двор. Сара изчака стъпките да отшумят напълно, докато през това време продължаваше да държи Ксандър за палтото. После внимателно пристъпи до прозореца и безшумно го отвори, без да предизвика и най-малкото изкърцване което да доведе нежелани хора. Дворът беше безлюден. Нямаше следи от вълнение в отсрещната сграда. Не се виждаха хора от охраната на главния вход, които да задържат подозрителни личности. Нямаше и следа от партньора на брадатия мъж. Пак бяха извадили късмет. Тя прекрачи първаза на прозореца, спусна в студа крака от другата страна и скочи от метър и половина височина върху голям замръзнал храст, посаден близо до фасадата на сградата. Тя се обърна към Ксандър и посегна да поеме куфарчето от ръката му. Той повтори маневрата й и се приземи до нея. Пъргавината му е изненада. Оправиха дрехите си и изтръскаха полепналите по тях сухи листа, след което бързо се придвижиха до арката, обратно през проходите от червени тухли. Не говореха. Всичко бе протекло само за 10 минути. 10 минути за давено дишане с от пот, стичащи се под дебелите им палта. 10 минути безмълвен страх и възбуда. Десет минути бягане от сенките, позволявайки на играта да си играе с тях, и всичко това заради една нищо и никаква дискета, която си лежеше кротко в едно невзрачно дипломатическо куфарче. Докато се придвижваха гласовете около тях, другите хора вече не представляваха повод за тревога. Въпреки това, Ксандър продължаваше да стиска ръката на Сара, като си даваше сметка, че тя отново беше под контрол, тъй щастлив да се остави под нейните грижи, да я следва натоварвайки я с всичката отговорност. Той бе открил файловете. Тя щеше да им намери сигурно място. Прекосиха площада и се насочиха към широкото авеню на Вия Кавур, чието тълпи сега бяха безопасно убежище от двамата мъже, за които съзнаваха, че не са далеч зад тях. Сливайки се с благодарност, с тълпата семейство фабрици вървяха хванати ръка за ръка. Кокълчетата на Ксандър започваха да побеляват с всяка измината секунда от напрежението, което предизвикваше куфарчето в ръката му. Разумът му беше концентриран навсякъде другаде, само не и върху заобикалящите ги хора. Ксандър беше разтърсен, но за пръв път той не усещаше нито объркване, нито смайване. Вместо това изпитваше само ярост. Ярост от разрушението, от студеното безразличие към живота на негов колега, от злоупотребата, стоварила се върху него и работата му. И, може би, най-показателното, гневът срещу хората, превърнали жената до него в някого. В нещо, толкова вкаменено в света, който бяха създали. Той не можеше да забрави появилия се в очите и ужас, когато бяха в тунелите. Никога нямаше да го забрави. Все още потънал в мисли, Ксандър осъзна, че е застанал пред малка сграда, чиято фасадна стена представляваше монолитна плоча от стъкло. Бяха му потребни няколко минути да разбере какво представлява. Малко кафене, претъпкано с местни жители и туристи, които си пиеха сутрешното капучино. С отварянето на вратата над главите им звъня камбанка. Сара го поведе към една маса, сгушена в най-уютния ъгъл, достатъчно далеч от другите, за да не ги чуват, и достатъчно близо, за да не привличат излишно внимание. Сякаш се въртя в кръг с тебе. Усмихна се тя с небрежно кимване, изражение, което Оксандър намери много трудно за имитиране. Тя беше напълно спокойна. Той седна изумен. Наистина ли? Той кимна. После спря. Не разбирам. Хотелски стай, кафета. Става като схема. Тя оправи палтото си и добави. И се опитай да изглеждаш по-спокойно. В Италия сме. Той взе куфарчето си в скута с приближаването на сервиторката. Каквото и да означава това. Контрирайки с нещо, което много трудно можеше да се нарече усмивка, Ксандър я попита. Капучино, усмивка съпроводи отговора й. Си, Ду, прего, сервиторката кимна и отиде на друга маса. Италианският ти се подобрява. Гразие белон. Но настроението ти не. Може и да ти е смешно, но чакам двама едри мъже. Те няма да дойдат тук. Тя се приведе над масата, сякаш обясняваше нещо много елементарно. Прекалено обществено място. Те очакват да продължим да бягаме. И затова ние не продължихме да бягаме. Авторитетна усмивка се плъзна по устните й. Така че наслаждавай се на кафето когато дойде. Ксандър прие за качката. Разбира се, че тя знаеше какво прави. Щеше да е глупаво, ако мислеше по друг начин. Просто начинът и на поведение вдъхваше успокоение, съумяваше да се справи с всяка ситуация, с такава лекота, с такова самообладание. Може би за това епизодът в тунелите бе останал толкова изолиран. Какво стана там, долу? Измъкнахме се. Тя издърпа шала от врата си и го преметна върху облегалката на стола. Не, нямах предвид това, исках да кажа долу в тунелите. Ти ми се стори. Почти неуловимото напрежение появило се в плещите й. Го накара да спре. Бях се зареяла някъде ли? Тя го погледна в очите. Това ли се канеше да кажеш? Той се спря, преди да отговори. Па предполагам. Да, не е необходимо да предполагаш. Това е много добър начин за описване. Ксандър усети, че това не беше най-подходящата тема за разговор. Да, така е. Пръстите му се заиграха с ръба на покривката. Там долу се почувствах малко като изгубен. Предполагам, човек никога не може да свикне с тия неща. Каквито и да са, за сега това са ръкописът и файловете. И тримата мъже в щатите, които едва започват играта си. Тя видя, че думите й имаха ефект. Нали ти каза, че по това се различава от Макиявели? Един град не е достатъчен. Капучиното пристигна. Сара изчака да останат сами и тогава продължи. Каквото и да се е случило там в тунелите, каквото и да си изпитал в онзи офис. Не трябва да забравяш, че онези мъже и тези файлове са най-важното нещо. Фокусът. Съжалявам, ако това те плаши или дразни, но наистина друга альтернатива просто няма. Той остави думите да попият в съзнанието му. Ти си права. Аз не трябваше да питам. Не става въпрос кой е бил прав и кой не. Оценявам загрижеността ти наистина, но никой от двама ни няма право да се разсейва с такива неща. Тя изчака, после се усмихна. Значи има три версии. Това улеснява страшно много задачата ни. Да, така е. Беше му необходима минута, за да събере мислите си. Отпи от димящото кафе. Съгласно тези файлове, той е открил немския превод преди около три месеца в Белград. Цялата работа се мистифицира все повече и повече. До този момент никой никога не е. Думите му бавно потъваха, Нейде. Тя продължаваше да го гледа втренчено. Искреността в гласа му беше толкова искрена, толкова нежна. Какво се беше случило в тунела? Беше прекалено лесно да се обясни като някакъв мигновен проблясък в памета. Голите кружки, люшкащото се тяло, животът, който не бе успяла да спаси. Жертвоприношение. Веднага мога да елиминирам хората на генерал Сафат и да сложа край още тук. Но ако не го направя, рискуваме да загубим момичето, пращенето от статичните изпразвания изпълват приемника, докато съобщението се появи на екрана на компютъра. Отложи. Задръж позицията. Още едно задържане. Без никаква причина. Тя можеше да избие всички и да сложи край на заплахата. Но отлагането никога нямаше да може да се промъкне. А тя и бе казала, беше обещала на Джесика, че ще дойде да я вземе. Но сега, какъв избор би имала? Какъв избор би могла да направи? Интересното е това, че в предисловието се споменава, че е окончателната версия на ръкописа, като при това се позовава на две пораншни копия. Следователно имаме общо три наброй. Ксандър спря, видял, че Сара го гледа в тренчено. Добре ли си? За момент тя не каза нищо. Да, отрони след малко тя и се усмихна. Три копия. Ксандър върна усмивката, без да е сигурен, какво става. Знаеш ли, че ти ми каза нещо там, в тунела, името на едно момиче Джесика. Споменаването на името свари Сара съвсем неподготвена. Наистина ли тя се втренчи отново в него? Джесика Конлан, дъщерята на посланика. Ксандър остана мълчалив. Това беше отдавна. Няколко секунди двамата не казаха нищо. Накрая той кимна неловко. Знаеше, че отново е допуснал грешка с споменаването на епизода. И въпреки това, тя изглеждаше толкова вглъбена в себе си. Добре. Както и да е, Карло беше убеден, че италианският екземпляр е някъде наоколо. От малкото което прочетох, звучи така сякаш наскоро е тръгнал да го търси. Тя отпи от капучиното си. Някакъв успех до този момент. Не можах да прочета достатъчно за да го разбера. Трябва да приемем, че италианският екземпляр е бил първият, тъй като той е бил този, който Айзенрайх е изпратил на Климент. И не би имало никаква вероятност да се споменава каквато и да било по-раншна версия. Става въпрос за онзи момент. Защото просто все още не е имало такава. Екземплярът на латински, онзи, за който приемам, че нашите трима приятели държат в ръцете си от известно време насам, трябва да е бил вторият екземпляр и би могъл да съдържа позоваване само на предишния, на екземпляра на италиански. Следователно, който и да е открил този превод в продължение на години, е вярвал, че съществуват само два екземпляра на латински и на италиански. А сега, поради изрязаното с браснач копие, онова на немски. Те ще знаят, че екземплярите са три. Точно така. Единствената разлика е там, че аз имам бележките на Карло, а те не. И мислиш, че тези бележки ще те отведат до италианската версия. Той кимна. Това вдига значително залога. Беше му потребно известно време, преди да отговори. Предполагам, че е така. Не предполагай. Добре. И какво трябва да направя в такъв случай сега? точно онова, което би направил, ако не беше открил нищо от това. Тя отмести чашата си настрани и се облегна на масата, като се приведе към него. Ръката й захлупи неговата, докато говореше. Те няма да ти направят нищо. Всъщност, те искат ти да откриеш ръкописа. И когато го открия, ще поискат да ме убият. Толкова е просто. Дори и аз мога да се досетя. Няма да позволя това да се случи. Сара го изгледа. Осъзна колко много и се иска да повярва в думите си, колко много повече означаваха те от простото уверение. По някакъв странен начин Айзен Райх и предлагаше шанс за спасение, начин да остави завинаги Аман в миналото си. А може би и повече. Нищо непрежелимо. Нищо пожертвано. Но само ако се върнаше обратно там, тя не откъсваше поглед от него. Имаше ли всъщност някакъв друг избор? По някаква причина, аз ти вярвам, каза Ксандър. Той усещаше с цялото си тяло увереността, която му вдъхваше ръката й. Затова веднага се качвам на самолета за Лондон, ако това е мястото, където те водят бележките на пескаторе. Лондон. Това щеше да усложни още повече нещата. Тя трябваше да се върне в щатите при хората на Айзенрайх. Каквото и да бе задействал Причард, играта вече беше нейна. Сама. Комитетът отново я бе предал. Не и този път. Беше и време да разбере колко обединяващ беше Айзенрайх и да прибави към общия хаос малко и от себе си да направи онова, което мислеше за най-добро. Да разклати основата и да накара онези мъже да започнат да се съмняват един в друг, но за да пуснеше Ександър да продължи напред, дори и ако знаеше, че няма друг избор. Тогава беше длъжна да намери начин да го защити, да му осигури безопасност. Тя стисна ръката му. Отседни в Лаунс. Найтсбридж. Тя видя въпроса в очите му. Имай ми доверие. Тя започна да събира шала си. Какво ще кажеш? Той кимна и се изправи. А ти, аз ли? Тя плъзна шала около рамото си и го погледна с усмивка. Не се тревожи за мен. Миг преди тя да се обърне, той се пресегна и я привлече към себе си. Това сякаш изненада и двамата. Ръцете му внезапно я прегърнаха, а тя положи нежно ръце и глава върху гърдите му. Само за момент. Когато отстъпи назад, ръцете му неловко увиснаха. Аз, а, извинявай, той се опита да намери ръкавиците в джоба си. Предполагам, че от цялото това напрежение. Аз. Аз просто не мисля, че имам някакъв кой знае какъв избор. Имам предвид да не се тревожа за теб. Очите им отново се срещнаха. По някаква причина, която тя не можеше да обясни, страшно и се прииска да се протегне към него. Не го прави Ксандър Джаспърс. Не поема и този риск. Но тя беше наясно, че е прекалено късно. Тя го виждаше в очите му. Усещаше го и в собствените си. Това обаче, което не можеше да види, беше колко много му се иска да се пожертва заради нея. А това, освен всичко друго, я плашеше. Да, бележка на преводача. Стрелка нагоре. Две, ако обичате. Бележка на преводача. Стрелка нагоре. Благодаря, хубавице. Бележка на преводача. Стрелка нагоре. Част втора. Ако бъде насочвана по подходящ начин, ненавистта се превръща в мощно оръжие. Тя прави хората лесни за управление и лишени от въображение. За върховенството, Глава 15 Римско. 4. Сенаторът Скентън наблюдаваше как турбичката с чая се люшка над чашата му и от нея се ръсят капчици, чай върху кремаво кафявото съдържание на чашата. Никога не успяваше да завърже конеца около тънката турбичка, за да задържи листенцата, евентуално за друга порция чай. Нито пък го биваше много да пипа с голи пръсти кипналата турбичка, защото страда от прекалена чувствителност. Не, той просто я оставяше да се изцеди. Очите му като омагиосани се вперваха във въртящото се пакетче, което му наподобяваше пърхане на пеперуда и което за миг застиваше след няколко завъртания. А после почваше да се разплита обратно. С всяка серия, то сякаш започваше да увеличава теглото си. Завъртането губеше все повече и повече от момента си. Докато накрая с едно последно капване малкото пакетче замираше изцедено, и изстинало накрая на края на конеца. Скентън захвърли безжизнената турбичка в кошчето за отпадъци до бюрото си и вдигна чашата до устните си. Чаят вече бе станал поносим за пиене. Навън една почти съвършена зимна утрин бе стегнала в студа си небето над Вашингтон, сурово и красиво. Брилянтно слънце строеше във всички посоки. То обещаваше, но осигуряваше почти нищожна топлина срещу студа, който властваше над водата. Откритото пространство изглеждаше като напуснало времето, застинало в стерилност наподобяващо почтенска картичка под тънкото одеяло на кристално чистия въздух. Скентън почти осезаемо усещаше студа по врата си, докато вдигаше чашата да отпие още веднъж от горещата течност. В този момент той можеше да се съсредоточи единствено върху пулсиращата му топлина. В продължение на този кратък момент умът му беше като изпразнен. Но свободата, на която се наслаждаваше, не беше просто бягство от мелницата на ежеседничните грижи. През последните 40 години той се бе нагодил към схемите, които определяха работните му часове в Капитолия. Пристрастията му, ярко изразени или потайни, създаваха онзи вид паяжина, която изискваше строго организиран подход към всекидневните му задължения. И ако бъдеше притиснат да го признае, той се наслаждаваше на регулярността, на възможностите, които му предоставяха работните закуски или преди обедните конференции, да проповядва повече от Евангелието, да потвърждава мястото си на Железния сенатор позоваването на репортер на Бисмарк, което бе доставило истинско удоволствие на воинствения политик. Като се имаше предвид неговата доста обществена личност, германският териер знаеше прекалено добре какво очакваха от него неговите поддръжници. Непреклонно отношение към правителството, което осигуряваше стриктно придържане към пазарната економика и силната национална сигурност и всичко това в името на прогресивната стабилност. Фраза, която той самият беше изковал – без да си дава сметка или пък да го е грижа за очевидната и несъстоятелност. Несъстоятелност дала преднина на Рейгън и изтикала напред консервативните сили в продължение на 8 славни години. Наистина славни дни, когато всичко се бе получавало сусета за наложителност. Обещание, само за да бъде изгубено в неправилното управление на скептиците и некадърниците. Тези, които не разбираха, никога нямаше да го разберат допуснали тъпи грешки под нелепото предизвикателство за промяна. Да бъдеш толкова близо до целта и да не ти дадат да я докоснеш. Старецът направо побесняваше при тази мисъл. Такава непохватност ясно изискваше нова тактика, нови подходи, стратегии за заобикаляне на обичайните канали. Не, това не бяха обичайните изисквания към официалните му задължения които преобразуваха една проста чаша чай в толкова мощен еликсир. На карта беше поставено още повече. До 11 нямам срещи, нали Аманда? В 10 имате среща с господин Дейвис от комисията по борсите и ценните книжа. Обядвате с сенатор. Това е чудесно скъпа, благодаря ти. Погрежи се до тогава да не ме притесняват. Той освободи бутона, нехаещ за отговора от съседната стая. Беше си дал един час, за да прехвърли малката книжка, Скрита в сейфа зад бюрото. Това беше единственото, което можеше да си позволи тази сутрин. Беше проявил не особено богато въображение при монтирането на сейфа преди близо 30 години, точно зад бюрото и прикрит със стара маслена картина на къщата в Монтана, която се бе превърнала в център на някои доста интригуващи срещи напоследък. Скентън извъртя стола си, издърпа рамката към себе си и се залови с ключалката. Нея вече я бе подменял. Няколко пъти. Старата шайба с прещракванията на зъбчетата си отдавна бе отстъпила място на цифрово устройство и гласова команда за отваряне на сейфа. Така беше по-добре, като се имаше предвид съдържанието му. Той размести няколко купчинки юридически документи, малко пари в брой и една малка котия, преди да открие малката книжка. Спря за момент с очи върху котията, щастливо, но болезнено припомняне на време, отдавна и безвъзвратно отлетяло. Често си бе задавал въпроса, защо не ги бе унищожил, това просто бяха няколко писма, страст от млади години. Тайна връзка беше запазил всичките, но никога не ги препрочете. Маргарет никога не разбра. Или и да беше разбрала, никога не му беше дала да разбере. Знаеше, че е прекалено, глупаво и опасно да ги пази. Но дори и железните мъже като него си имаха своите слабости. Неговата себе казвала Джин. Скентън се отпусна върху коженото кресло и се зачете, спокоен и в безопасност. Както винаги, той си водеше бележки щеше да ги изгори преди 10 часа. Посрещането в Лаунц беше всичко друго, само не и топло. Толкова не присъщо за италианците и толкова присъщо за англичаните. Беше прекарал почти две години в Лондон, когато пишеше кандидатската си дисертация. Беше винаги перфектният американец, човек, който никога не забелязваше чудатостите на хазяйте си, не смущавайки и тях, и себе си в този процес. Спомни си с усмивка за стар приятел от гимназията, който бе изкарал един семестър в едно от онези противни обществени училища и който се бе завърнал в щатите с вида на крал Нелепост, която отстъпваше по своята смехотворност единствено само на придобития акцент. Ксандър се бе зарекал никога да не пада до такава степен. Но дори и при този случай в него се бе промъкнало мъничко снобизъм. Поне до толкова, че да не предизвика никакви въпроси от един типичен наперен портиер, който беше повече от щастлив, да разпечата в два екземпляра файловете на Карл. Ксандър си спомни 20-те минути, които бе прекарал в спор с Сара, за да я убеди, че първото копие трябва да се изпрати на госпожа Хубер в Нью-Йорк, дан на уважение към академичното му суеверие. Сара се бе съгласила неохотно. Сега, след ранния обяд, той се озова плътно обграден от тълпа хора. Всички устремени към гарата Ръсъл Скуер. Това беше познат маршрут, който бе изминавал толкова пъти през онези години, на необременени изследвания. Винаги извикваше в паметта си онези месеци като един приятен, но кратък период, далеч от изискванията на дисертацията му и от дителното око на Лунсдров, свободен да избира коя посока да поеме, да изследва каквото си иска сред стените на вече леко порутеното академично здание. Това беше единственият начин, по който можеше да опише Института за исторически изследвания. Самостоятелна сграда, сгушена в голям университетски комплекс на гъла на Ръсъл Скуер, далеч от британската библиотека, за да държи на една ръка разстояние най-закостенелите порядки на академичния живот. Но дори в спарения въздух на метрото Оксандър не можеше да сдържи усмивката си при спомените си от миналото. Малката ниша на третия етаж, която бе обсебил тогава, бюрото до прозореца с изглед към няколко голи дървета и мълчалив тротуар. Всичко просмукано с аромата на стари томове, самота, нарушавана само от време на време от тътренето на един не по-малко стар академик в търсене на някаква отдавна забравена книга. Всичко от онова време беше чисто удоволствие. Нищо друго, освен чистото наслаждение на всяка сутрин, всяка вечер и истинското удовлетворение, които бяха застрашени. Но онова време не беше само работа, беше имало истинско приятелство, дори нещо повече от чувството за предназначение, което сега обагряше спомените с такава любов. Колкото и да се мъчеше, Ксандър не можеше да убеди себе си. Че всички онези отдавнашни приятни мигове са били нещо повече от обикновени спомени, отгласи от едно по-дълбоко чувство на покой, което бе открил с Фиона. Толкова неотразима още от самото начало, даряваща толкова много утеха, с толкова крехка и стройна фигура. Тя бе правила всичко с любов и беше истинско. Люшкан от приспивното тракане на колялата, Ксандър бавно започна да се връща в онова време. Спомени, които беше невъзможно да държи потулени в някое кътче на душата си невъзможни за отхвърляне. Защо Англия? Защо бележките водеха натам? Слаб полах на люлек и ноздрите му. Очите му се затваряха към дебнещата хватка на едно желание, уловено между самосъжалението и насладата. Бяха се запознали на едно от тези събирания, където сякаш всички се познаваха помежду си, с изключение на този странен американец. Винаги новост, който се влачеше покрай новите си познати, които в един глас го уверяваха, че всички просто ще слушат в захлас с какво се занимава в института. Бързи разговори с разсеяния млад учен, сирене и вино, и мъже, свързани отзад, коси на опашка и още какво ли не. И така си вървеше с ясното съзнание, че той няма място тук. Всички бяха суетни малко над необходимото, с страхотните им напитки и вкусни храни и приятелски ордеоври. А той бе успял да си намери местна бира вместо вино и беше повече от щастлив да играе един американец с широко отворени очи за разни главни редактори и литературни агенти, с които гъмжеше партито, и които както винаги бяха изпълнени с желание да му пробутат мненията си за добрите стари щати. А тя го бе спасила. Напълно външен човек за стихията му, неспособен да се защити срещу бодящите ехидни забележки, той се бе обърнал за помощ към нея, малък отдих от подигравките, маскирани като въпроси. Сред сцената на хитрината, шумът на младата култура, тя се бе показала истинска, настояща и в известна степен открита. Винаги ли постъпват с вас така на събиранията? Беше го запитала тя. Имам предвид, винаги ли се обръщат към вас с янкито? Не знам. Отскоро съм тук. Фиона Айзъкс. Ръкостискането й се оказа твърдо като клещи. Ксандър Джаспърс. Очевидният американец. И след това начало бяха прекарали цялата вечер в разговори и смях. Очевидните капани на мигновеното привличане. И двамата се бяха оставили на момента, без да се замислят нещо съвсем ново за него, нещо, което тя му бе помогнала да приеме. Телефонните обаждания, дългите разходки, невъзможността му да повярва, че нещата се нареждаха толкова добре, писането, което му се отдаваше по-лесно от всякога, и ефирната следа от люляк, която винаги беше около него, дори и в нейно отсъствие. Месеците се търкаляха един след друг а потребността му от нея нарастваше с всеки изминат ден, едно до някъде толкова естествено чувство, съвършено в простотата на всичко протичащо между тях. Не мога да се влюбя в теб. Знаеш го, нали? И защо е така? Прекалено си красива. Татко ми е казал никога да не се женя за красива жена. Разбирам. Е, тогава ти губиш. Сватбата беше съвсем семпла, малка церемония, в едни градина, костюм и бяла рокля, напитки и храна на крак, две седмици в Гърция. Никой не бе успял да разбере скоростта, с която се бе развила любовната им история. Накрая обаче всички го бяха разбрали. Когато тя бе започнала да се чувства зле от внезапните пристъпи на главоболие и непреодолимата умора, ранните признаци за рак, който щеше да я умори след по-малко от година. Сърцето му не бе издържало и той бе плакал, а тя го бе държала за ръката, защото знаеше, че той е длъжен да продължи да живее и след нея. В деня, в който си бе отишла, тя отново го бе държала в прегръдките си, като го бе оставила да зарови главата си в нея, докато накрая ръцете й бяха изгубили и сетните си сили да стоят върху раменете му. Тя бе починала след обед, което в известен смисъл беше дори непочтено. Не й бе позволено дори да се възползва от покрова на нощта. Вагонът рязко спря, забивайки няколко хора в гърба му, което го накара да потърси опора към тавана. Очите му бавно обходиха вагона. Едва сега проумя, че бе стигнал гарата, че трябва да си пробива път сред тълпата. Ксандър пристъпи в лепкавата жега на подземната платформа и бързо изтри влагата, изпълнила клепачите му. Позволи си да поеме дълбоко въздух и изпита облегчение от раздялата с в мирисания вагон на метрото. Англичаните нямаха голяма слабост към душа и сапуна. Фиона винаги му бе препоръчвала автобуса. Твърде бавен не е, винаги и бе отговарял той. Твърде бавен. Пакетът с са сандвичи се бе оказал достатъчен за закуска. Боб стайно близа къщето портокал от пръста си след което отново пъхна влажните си пръсти в найлоновата турбичка за останалите парченца портокал. Тък му търсеше къде да захвърли празната турбичка, когато зърна оконал точно от другата страна на блестящия басейн. Накрая реши да я пъхне в джоба на палтото си, а после започна да изтръсква трохите от ръцете си, докато оконал се приближаваше към пейката. Двойка войници от Националната гвардия, неизбежна гледка след последните атентати, мина пред мемориала на Линкълн, без да обръща почти никакво внимание на седналия на пейката ирландец. Появата им бе предизвикала обезпокоително затишие в града, чиято измамност Стайн намираше за изнервеща. И все пак те бяха тук, за да служат и пазят. Това беше цената за нормалния ход на нещата. Тоест, ако човек можеше да преглътне последствията от терористичните актове. Новините от тази сутрин бяха изпълнени с истории за шоковете. Нямаше новина по-страшна от смъртта на 53-те деца от Испания, загинали при сблъскване във въздуха с друг самолет на летище Делес, откъснат от кулата за ръководство на полетите заради електрическа повреда на наземната инсталация. Самолетът бе кръжал в дебел облак в продължение на почти 20 минути и се бе сблъскал с самолет, пристигащ от Майами. Групата от 12-13 годишни деца. Църковен хор трябвало да изнесе концерт в Белия дом. Имената и снимките им още веднъж се бяха появили в новините поради писмото от крал Хуан Карлос до Вестник Пост. Съкрушен от трагедията, той бе настоял да съпроводи специалния пратеник, натоварен да върне останките от телата в родината им. Държавният департамент обаче беше на друго мнение. За сега те не можеха да гарантират сигурността там. Боб си спомни няколко от имената лица от екрана. Колкото и да бяха разтърсващи новините, той нямаше време за тях. Последният контакт е бил в Милано, каза той, докато О'Конал сядаше. Тя била ли е наясно, че и ние сме там, попита ирландецът. Доколкото ни е известно, да, чудесно. Това означава, че повече не можем да я открием, освен ако самата тя не го пожелае. Все още имаме хора в Милано. Повярвай ми, Боб, няма да я открием. Тя се е покрила много дълбоко. Това си е нейна специална дарба. Той направи пауза. Това беше и причината да е толкова дяволски подходяща за Аман. Стайн измъкна втора турбичка от джоба си и я отвори. Всъщност никога не съм бил наясно какво точно се е случило там. И аз съм като теб. О, оконало трони дълга въздишка. Никой няма и най-малката представа. Предполагаше се, че това е основна операция за нея. Да се инфилтрира във вътрешния кръг на генерал Сафат, да успокои обстановката и после изведнъж да им дръпне килимчето изпод краката. Всичко вървеше по сценария, докато в един момент Сафат не й казва, че иска от нея да елиминира дъщерята на американския посланик, като доказателство за вярност. Сара се бе справила с този проблем по-рано, но никога с дете. Казахме й, че ще измъкнем момичето. Не успяхме. Нещо стана с синхронизирането. Сара се появи с двама от хората на Сафат, като очакваше да не намери никой, но момичето беше още там. Тя нямаше друг избор, освен да убие хората на Сафат, след което всичко тръгна с главата надолу. По този начин ли изгубихме момичето? О, Конал Кимна! Камионетката така и не се появи. Никой до този момент не е изяснил нещата напълно, дали Сара е оплескала нещата или нещо друго се е случило. Накрая работата опря до там. Да спрем преврата или да спасим момичето. Всъщност, никакъв избор. Наистина момичето беше мъртво, преди Сара да успее да се измъкне. Той се втренчи в мемориала на Линкълн. Аз бях късметлията, когато изпратиха да измъкне госпожица Трент, когато всичко свърши. Очите му останаха в миналото. Не беше особено приятна гледка. Той бавно поклати глава, после се извърна към Боб. Нямаме представа защо е в Италия, нали? Нямаме представа защо прави всичко това. Отвърна Стайн. Защо просто не дойде при нас и аз се чудя? О, Конал пъхна ръка в турбичката. Ще се моля, само на Бога да не се прекърши. Защото ако това се повтори, кой може да каже колко от нея ще остане, което да се върне при нас, входът на института изобщо не се бе променил. Той не бе го посещавал по очевидни причини, но поне беше очаквал да види някаква разлика за тези 4 години. Нищо. Дори и портиерът изглеждаше непроменен с все така познатото докосване до шапката в знак на приветствие. Ксандър излезе на дългия коридор, който свързваше библиотеката на Лондонския университет с института, и спря. По силата на логиката трябваше да продължи наляво към голямата сграда с впечатляващите купища книги, къде имаше по-добро място да започне търсенето си от каталога или компютъра, ако накрая бяха качили всичко на магнитни носители. Вместо това, той свърна надясно през чифт въртящи се врати, отново сви надясно, още две врати, докато накрая почти не се блъсна в малка масичка и един пазач, последната бариера между Ксандър и старите му убежища. Бръкна в джобовете си и измъкна доста износена лична карта с подпис. Твърде избелял, за да бъде разчетен. Но дори и в този случай емблемата на института беше достатъчна, а датата – несъществена. Той надраска някакъв нечитлив подпис и продължи през поредната врата. Като накрая се озова пред старото стълбище и бавното изкачване до третия етаж. Миризмата на учебно заведение го блъсна веднага в ноздрите, още с навлизането в крилото по европейска история. Въздухът наподобяваше вкуса на влажен картон, поръсен с прах. По дълбоко така добре познатата атмосфера и малко остана да се блъсне в млада жена чиято строга осанка издаваше със сигурност принадлежността и към научната администрация. Единствено плътното му прилепване към стената му спести открития сблъсък. Той се усмихна и продължи. Няколко лампи светеха, но залите бяха изненадващо празни. Нямаше смисъл да подлага на излишен риск късмета си. След случилото се в Флоренция, очевидно нямаше почти никакво желание да се сблъсква с каквато и да е охрана между стените на института. Кабинетът на Карло. Лудият бяг през подземните тунели. Но учените уроци. Дори беше стигнал до там, че да си промени външността. Сара бе споменала няколко неща, които в Нью Йорк бяха прозвучали глупаво. Но сега той служеше повече на предпазните мерки, отколкото на собствената си наивност бе обърнал пътя на косата си отляво надясно, бе оформил няколко дневната си четина в някакво подобие на брада и си бе облякал още две фланелки с къси ръкави, за да придаде на слабата си фигура повече академична тежест. Със сигурност не би успял да заблуди професионалист, но едва ли някой от колегите му от преди 4 години щеше да го разпознае. Придвижи се по коридора и стигна до втората врата от дясно. Побутна стъклото с пръст и стаята се откри пред погледа му. Три колони с библиотечни рафтове, заедно с високи до тавана конзоли. Побираха няколко стотин книги. Някои скоро възползвали се от дълго чакани грижи. Други затрупани и обречени на бавна и безболезнена смърт. Изпита чувството, че си е пристигнал у дома. Роден дом. Както винаги малкото слънце, което си бе пробило път в стаята, се отразяваше от повърхността на старото му бюро. Книгите бяха навсякъде. Но въпреки това, той виждаше нишата, бюрото, креслото. За момент озовал се на пътя на блестящия лъч, той се върна в миналото. Седнал в креслото и малките й ръце се плъзгат по раменете му, а бузата й се отърква о неговата. Главата му се замая, стаята внезапно помръкна, сякаш остана без въздух. Нея нямаше. Нямаше ги леките докосвания, тихите ласки, нямаше го ароматът на люлек да прогони желанието. Александър се загледа в откритото пространство и бавно се насочи към нишата. Пръстът му проследи очертанията на ръба на креслото. Две години. Той бе изгубил две години от живота си след Фиона. Не в обичайния смисъл на думата. Той не бе станал отшелник, нито бе вдигнал безсилно ръце в самосъжаление. Вместо това се бе отдал напълно на работата си. Макиявели отново се бе превърнал в фокус, само за да стане неговият трамплин към новото право. Нещо, което го бе грабнало и завладяло изведнъж. Не си беше правил труда да се пита защо. Стигаше му че го откъсва от лошите му мисли. Дори и Лунсдорф го бе одобрил, колко иронично помисли си той. Тайки и Седжик. Те го бяха накарали да направи пълен кръг, да се върне в института, обратно в нишата. Флуоресцентното осветление изведнъж блесна ярко над главата му и Ксандър рязко се обърна. Простете, не исках да ви безпокоя. Дребен човечец кимна към него, а очите му се стрелкаха из стаята, преди да се спрът върху един рафт до стената. Александър го проследи с поглед, как се плъзга покрай стената, прокарвайки показалец поредиците от книги, как се спира от време на време и после пак продължава. Той продължи така още няколко минути, докато изведнъж не издаде рязко възклицание и издърпа дълго търсения том от рафта и го положи на близката масичка. Мъжът изглеждаше толкова на място, докато прелистваше книгата. Износеното сако, леко хлътналите рамене пълното безразличие към всичко и всички в радиус от 100 крачки. С изключение на зализаната назад коса. Суетната му проява никак не се връзваше с околната обстановка. Мъжът вдигна поглед и улови погледа на Ксандър. В очите му нямаше никакво доброжелателство, нямаше никакво кимване, съпроводено с усмивка. Усмивката, впрочем, се появи след няколко секунди. Тънките му устни раздвижиха хлътналите бузи. Пак не го открих, произнесе дребният мъж с североевропейски акцент. Холандски, швейцарски, германски, Ксандър не можа да го определи. Жалко. Да, той рязко затвори книгата и я върна обратно на мястото и върху рафта. После прекара ръка през косата си. Явно съм сбъркал залата. Да, двамата отново се загледаха един друг. Погледът на мъжа беше лишен от всякаква реакция или емоция. Извинете, че ви обезпокоих. Той тръгна към вратата извърна се за последно кимване и излезе от стаята. Вратата хлопна зад гърба му. Ръцете на Ксандър се разтрепериха. Беше реакция не толкова на внезапната поява на мъжа, колкото на самото място. Беше си позволил да се отпусне. Беше нещо, което Сара никога не би одобрила. На слизане към главния етаж, мисълта му вече беше заета с къщетата информация, които бе успял да дешифрира от бележките на Карло. Бръснещ вятър го приветстваше, докато ускоряваше хода си през колонадата. Ускореният ход носеше така желаното раздвижване на системата му. Заключи я далеч от теб, изолира я в онази стая. Чувството на безплътност се завърна, прекалено познато от съвсем близкото минало на предния ден. В очите на Сара. Чикаго, 4 март, 5.14 14 часа. Джанет Грант обви безжизнените пръсти на мъжа около пистолета, като нагласи ръката му върху възглавницата, както и бе наредено. До този момент никога не бе отнемала човешки живот, а загиналите във Вашингтон тя бе възприела като нещо, независещо от нея. Действията обаче от изминалата сутрин не можеха така лесно да бъдат заличени от съзнанието й. Старецът ги бе нарекал нейното наказание. Заради Егърт тя огледа стаята. Компютърът продължаваше да жужи, екран след екран с файлове се превъртаха върху монитора и се изтриваха един след друг. Не й казаха защо е необходимо да бъдат заличени всичките. Не беше нейна работа. Тя седна на един стол и зачака, загледана в безжизненото тяло на Чапман на леглото. Явно самоубийство на човека, който бе подложил на съмнение процеса. Това беше урок, който Джанет Грант нямаше да забрави скоро. Сара се бе върнала късно от Лондон предната вечер, но към 6.45 часа вече бе свършила доста работа. Откриването на стария и приятел Томи Карлайл, шеф на криминалния отдел към Министерството на правосъдието, в Олд Ебит Грил не се бе оказало трудно. Закуската в 6 часа с пазачите и силното черно кафе, приготвено толкова рано само за специалните клиенти на Грил, беше част от ежедневната й рутина. Също както и костюмът и със съвършена кройка и папионка, известна сред някои кръгове във Вашингтон. Той се бе оказал очевидния избор, като се имаше предвид какво търсеше тя. Трябва да видя някои папки. Започна тя и разбира се имаше разрешение от правителството. Сара се усмихна. Томи казах, че е услуга, а не бизнес. Той направи пауза, после кимна. Разбирам. И какви са тези папки? Старите. Колко стари? От онези, които вече не ги държат по компютрите. Сега беше нейн ред да направи пауза. Дето се съхраняват в Дапет. Очите му за миг се присвиха. Дъпет значи, усмивката му определено беше изкуствена. И откъде знаеш за съществуването им? Сара не каза нищо. Очите й не се отделяха от неговите. Съжалявам, скъпа, поклати глава той подир няколко секунди. Това е извън областта на услугите. Да не споменаваме хаоса от изминалата седмица, охранителните системи бяха затегнати навсякъде в града. Станахме доста внимателни. Няма да открадна абсолютно нищо, Томи, обещавам. Всичко, от което се нуждая, е ниво 7. Можеш да считаш, че този разговор не се е състоял. Имаш разрешението, нали? Тя зачака, като изучаваше лицето му. След това заговори много преднамерено разполагаш с него точно сега. Продължителната им прегръдка на раздяла и бе дала възможност да измъкне документа за самоличност от джоба му и да го замени с добре изработена фалшификация, след като Томи нямаше да го има няколко дни в града. Източникът и на информация от Карлайл беше изключително точен и изтруваше още една хилядарка. Тя беше наясно, че няма да й се наложи да го използва, нито да се разкрие измамата. Това, че щеше да наруши закона за държавната тайна, си беше отделен въпрос. Момчетата от Министерството на правосъдието щяха без съмнение да настояват за обяснение. Залагаше на последиците от първия опит на Айзенрайх да ги ангажират за известно време. Тя обаче беше наясно, че в определен момент те ще изпратят няколко приятели, които да се опитат да я убедят да се прибере, за да си поговорят. Това щеше да услужни още повече и без това обърканата ситуация но поемането на риска определено си струваше. Сега Сара стоеше пред една невзрачна врата. Една от само двете в един изолиран коридор, който проникваше дълбоко в подземен етаж 4 на Министерството на правосъдието. Табелката върху стъклото гласеше Д5. Картата на Карлайл я бе превела до тук през три отделни проверки от морски пехотинци в пълна униформа. Пресни подкрепления. Тя не си бе направила труда да ги разпитва. Никой от младите момчета не бе проронил и дума. Те се доверяваха на различни скенери, които потвърждаваха автентичността на документа й. Още преди идването си бе разбрала, че бе извадила голям късмет. Министерството на правосъдието малко изоставаше от научно-техническата революция, защото проверката на ретината още не беше въведена при тях. Тя не можеше да си представи на кого биха притрябвали досиетата за Темпстън или, по-скоро, кой би си губил времето да ги търси чак до тук, съществено, но устаряло. Това и бе казал Томи. Комбинацията от двете правеше посещението и възможно. Тя положи картата върху автоматичния скенер. Шест секунди по-късно вратата се отвори с штракане и Сара мина през нея. Като малко остана да се блъсне в един рафт на не повече от две крачки от вратата. Флуоресцентното осветление веднага се включи, разкривайки, че Д5 не беше нищо повече от много дълъг коридор с папки, натъпкани плътно по издигащите се чак до тава на рафтове. Простиращи се от двете страни на коридора, чак до дъното му. Тя затвори вратата и видя малката диаграма, прикрепена към близката стена, стрелки и квадратчета, които обозначаваха различните години, върху всеки рафт. Разделът за 1969 година беше третият от края. Бяха и необходими не повече от 3 минути, за да открие двете тънки папки за Темпстан, всяка с не повече от 5 или 6 листа, някои от тях изписани на ръка. А други бързо натракани на пишеща машина са зацапани места по листовете. Беше повече от ясно, че от години никой не бе посягал към тях. Обяснението за съхранението им в ДАПет беше обобщено в няколко кратки изречения в дъното на първата страница. Сара прочете, трагедията, известна като проектът Темпстън, остава проблемна. Хората, пострадали от него, са на възраст от 8 до 18 години, подлагането им на по-нататъчни публични изяви без съмнение би имало сериозни последици за психиката им. Така че според преценката на тази комисия всички регистрирани имена, дати и останалата лична информация за всеки един от тях трябва да бъде засекретена за период не по-малко от 50 години. Следващите няколко реда обаче издаваха очевидната загриженост на комисията в близка перспектива. Вярваме също, че от жизнено важно значение да държим потоко прогреса на тези деца. Следователно, тази информация – трябва да бъде осъвременявана на постоянни интервали. Контрол под формата на грижи. Класически похват. Останалата част от папката беше подробно описание на събитията, станали през 1969 година. На 18 август, приблизително в 3.00 часа сутринта, две деца се появили в офиса на шерифа на Темпстън, окървавени и пребити. В продължение на няколко часа нито едно от децата не казало нито дума, нито обяснило каквото и да било за външния си вид. Шерифът изпратил трима от заместниците си, последите на децата. Заместник шерифите стигнали до затънтена група постройки, която се състояла от четири бунгала и малка къща, на три мили навътре в гората Хайрич. На разсъмване пристигнал и шерифът, който описал сцената като излизаща от въображението. Бягащи подивели деца, биещи се с ножове, бухалки и с всичко, което могат да използват като уражие. Това било потвърдено от още няколко участника на празненството. Към 6.00 часа били прибрали всички деца, две от които вече били мъртви, жертва от рани по черепите, нанесени преди пристигането на заместник шерифите. При огледа мъжете открили, че бунгалата са пусти. Само в обособената къщичка имало интересни неща. Вътре открили двама възрастни мъже с прерязани гърла. Били открити и няколко документа, които са приложени тук, Сара прелисти останалите страници. Каквото и да са имали като намерение да приложат към документите, явно не беше направено. Нямаше нищо, което да обясни защо децата са се намирали на това място или какво е могло да предизвика това изригване на насилие. Вместо това, в папката се описваха с подробности събитията от следващите няколко седмици, последвалата хоспитализация на децата и опитът да бъде открит Антон Вотапек, чието име бе фигурирало върху няколко от откритите в къщичката документи. На успехът да бъде открит в ОТАПЕК, бе накарал комисията да кръсти усилията си, продължаващо разследване. Последната страница беше с дата 9 януари 1970 г. и няколко подписа отдолу. Сара бързо прелисти и втората папка. На първата страница я поздрави списък от 14 имена, възрасти и телефонни номера, децата от Темпстън. Тя прочете списъка. Тък му се канеше да прелисти на следващата, когато погледът и застина върху третото отдолу нагоре име. За момент се втренчи в буквите, без да е сигурна дали вижда добре. Това не е възможно. В първия момент се опита да си го обясни, като някаква странна игра на случая, в края на краищата името беше от често срещаните. Но инстинктът ти казваше точно обратното. Тя бе открила името тук, заключено, зад няколко нива на секретност, място, което не беше определено да посещава. Това, че тя нямаше и най-малка представа защо неговото име се бе появило тук, не означаваше почти нищо. Тя го бе открила, а това по някакъв начин беше достатъчно потвърждение. Това беше той. Името годините. Уолтър Пембрук, 16 годишен. Пембрук, златното момче, третият най-млад вице-президент в историята. И по някакъв начин той беше част от Темпстън. Трябваше да има и още. Тя прелисти на следващата страница като се надяваше да намери по-нататъчно потвърждение, но откри само опресняванията, които комисията толкова прилежно беше подготвила. Параграф подир параграф за всяко дете. Всеки нов адрес и номер внимателно вписани, но нищо за Пембрук. Нищо. Тя зачете по-внимателно и откри, че параграфите описваха само онези деца, които имаха една обща черта. Всички бяха мъртви. Някои от раните, получени сред ония бунгала, но повечето от автомобилни злополуки. След като провери датите, тя проумя, че само 4 от 14 деца бяха оцелели след 18-я си рожден ден. Тя бързо прегледа имената на оцелелите. Това е отне няколко секунди преди да направи връзката. Имаше нещо познато в последните две имена Грант, Егърт. И в този момент сякаш прогледна. Прострелването на холандските дипломати през изминалата седмица на Безуми. Егърт, убиецът, застрелян на свой ред в една ферма във Вирджиния. Грант, щатският войник който го бе убил и който след това се бе самоубил. Ново потвърждение за първия опит на Айземрайх. Простите факти, които бе търсила, фактите, които свързваха всичко в едно цяло, я гледаха в лицето. И въпреки всичко, до този момент тя разполагаше единствено само с имена. Тревожни имена, вярно, но все пак. Сара прочете и последното име от списъка – Алисън Крок, а до него десетцифрен телефонен номер, без обновяване, без промяна, без очевидна връзка. Шестгодишно момиче, сега в средата на 30-те. Някъде. Сара преписа номера и пъхна парчето хартия в джоба си. После върна папките на местата им по рафтовете и тръгна към вратата. Алисън Крок с нея щеше да започне. От нея щеше да започне да събира парченцата от общата картина. Ксандър предпочете едно близко заведение за чай до библиотеката. Имаше нужда да прекара известно време над бележките на Карло, а и ако искаше да бъде честен пред себе си, да се отдалечи от института. Спомените бяха почти все така свежи, прекалено живи. Имаше нужда от няколко минути покой. По тази причина си купи един брой на трип. Загадката. Сигурността на таблицата от 15 на 15 клетки. Но той така и не успя да приключи дори и с първата страница. Докато вървеше по Стор Стрит, той хвърли поглед върху уводната статия, която коментираше проблема с зърното. Паниката бе обхванала улиците на Чикаго някъде в ранните часове на предната сутрин. Източници описваха как фермери в Айова се въоръжават, за да не пускат във фермите си държавните оценители да определят количествата от зърнените им запаси. В отговор на това, Къргил Agricultural бе издал постановление всички пратки от зърно, предназначени за износа от САЩ, да бъдат прекратени за неопределен срок от време. Ксандър прехвърли статията, без да иска да си признае очевидната и връзка с Айзенрайх, той нямаше избор, когато едно име го накара да замре в полукрачка. Мартин Чапман. Мъртъв самоубийство, инвеститорът, виновен за фиаското на зърнената борса. Ксандър се загледа в думите, като си припомни файловете, които бе прочел в Флоренция. Чапман кликата на Седжуик. Това, което смята да прави с тях, е оставено на въображението на читателя и нищо повече. Единственият оставащ въпрос беше докъде се простираше първият опит. Имаше и нещо още по-страшно. Ако Вашингтон и Чикаго бяха просто експерименти, какъв ли хаос планираше да предизвика Айзен Райх? На колко още хора Седжуик бе дал заповеди за унищожение? Сандър беше наясно, че отговорът се намираше в ръкописа. Но първо той трябваше да го проумее какво беше в действителност, а не както го използваха тези трима безумци. Това означаваше да разбере съдържанието му, происхода му, което включваше и бележките на Карло. Той сгъна вестника под мишница и продължи към заведението. Само след няколко минути Ксандър вече бе потънал в историята на ръкописа. Айзенрайх е озаглавил ръкописа си за върховенството. Но кой е могъл да знае, че това нищо не означаващо заглавие ще се превърне в началото на нещо толкова предизвикателно, толкова самонадеяно. Очевидно никой от 18 век, който го е подреждал сред група трактати от 14 век за духовното превъзходство. Не съвсем точното място за документ чието предназначение е било да даде ново определение на природата на властта. Ако Людовико Бонаменте си е бил направил труда да прочете само частта с посвещението, той е щял да прозре грешката си и ръкописът нямаше. Да е бил изгубен през следващите 200 години. Докато четеше коментарите на приятеля си, Ксандър започна да изпитва едновременно и при повдигнато настроение и чувство на безисходност. Следваха четири много добри параграфа на тема «Невежеството на синьор Буонаменте». Не беше изненадващо, че пътят, който Карло бе последвал с немската версия на ръкописа, беше всичко друго, само не и лесен. В действителност, той бе прекарал 8 години само в търсене на името на оригинала. Трудността идваше оттам, че каквито и препратки да имаше към документа, те неизменно стигаха или до науката за Айзенрайх, за Петая, или което беше още по-пренебрежително до швейцарската заблуда. Вторият, гласяха бележките, не върши никаква работа. А що се отнася до първия? Всяко дете знае, че е излишен и нито дума за върховенството. Както често се случва, слепият късмет бе протегнал ръка на Карло, докато проверявал някакви цитати от една студентска дипломна работа за църковните съдилища по време на инквизицията. Той попаднал на кореспонденцията между двама испански епископи, единият от които доста заинтригуван от неизвестен кратък трактат го бе описал като налудничева теория, която описва как да се прехвърли по най-добрия начин цялата време на власт в ръцете на църквата. В онзи момент фразата не означавала нищо за Карло, докато не попаднал на оценката на втория епископ, която описва ръкописа като нищо повече от швейцарска интрига. Името на ръкописа било за върховенството. Са автор. По всяка вероятност швейцарец. Беше последвало още малко ровене, още няколко писма и Карло накрая успял да открие името на автора. Някой си е Озебиус и Якобус Айзенрайх. Днес ние пием шампанско, така завършваше тази част от бележките му. Откриването на името обаче довело до още по-големи трудности. Защо ще има на двама католически епископи да имат достъп до ръкописа? А и как е било възможно да стигнат до извода, че той има нещо общо с превъзходството на църквата? В ръкописа ставало въпрос за властта и хаоса, властите и манипулациите. Нещата не се връзват едно с друго. Църквата и Айзен Райх. За мен това няма никакъв смисъл. Абсолютно никакъв смисъл, бележките даваха добра представа за два изнорителни дни, през които Карло е седял неотлъчно на стола и е поглъщал кафе подир кафе, почти убедил себе си, че се е заврял в една напълно задънена улица. Въпреки всичко, обаче, три дни по-късно бележките му продължаваха с думите. Това не може да е съвпадение. Няма да се оставя пак да ме победиш, Ксандър се зачуди. Колко ли пъти приятелят му е писал същото предизвикателство, адресирано до себе си, колко ли пъти с огромно усилие на волята си се е връщал пак в коловоза. Вземайки два месеца отпуск от университета, Карло бе прекарал над два месеца в изследване на библиотеката на Ватикана. Разбира се, тези идиоти, които подреждат ръкописите, намират за много трудно да ги надписват с имената на авторите им. Само заглавията. Ама тъпи попове. Пропусканите части бяха причинили големи главоболия на Карло. За Ксандър обаче те бяха благодат. Без имена, без препратки. Без препратки нямаше и лесен начин да се добере до ръкописа, сгънат грижливо между страниците на някоя средновековна колекция. Накрая Карло бе открил шест ръкописа относно църковната политика, озаглавени за върховенството. Единият беше версията на немски език, която бе открил в Белград. Този екземпляр обаче бил значително увреден, изпълнен с пожълтели петна, изяли мастилото и откъснати страници което правеше дешифрирането на ръкописа още по-трудно. Ентусиазмът на Карло при откриването на ръкописа естествено не познавал граници. Но състоянието на книгата бе намалило значително щастието му. Все едно, че ме изпитваш да видиш, докъде може да стигне волята ми. Но имай вяра в мен, Айзенрайх. Аз ще те открия за нещастие, нито едно от следващите четири заглавия за върховенството от Ватиканския списък не се оказало написано от ръката на швейцарския монах. Имало трактати от 18 век. Един от тях бил за божествената намеса. Карло бе открил последния в Милано, четири дни преди пристигането на Аксандър във Флоренция. Остава само един. Той трябва да е. Сигурен съм в това. Шестият чакаше в колекция на Данцхофер, забутан ней да изтъмните тегли на Института за исторически изследвания. Мисълта за откриването на тези документи и на ръкописа в първия момент бе възбудила радост в душата на Ксандър, само за да бъде сменена с тревога в следващия. Вече при третата си чаша чай той започна да се удивлява. Ако всичко беше толкова просто, нямаше ли да? Е същото и за Тайк и кохортата му. Те бяха открили екземпляра на Карло. Какво би им попречило да намерят и този? Имаха името му при това от години Едно бързо търсене във Ватикана. Отговорът изплува в съзнанието му само след секунди. Тайк бе научил за съществуването на третия екземпляр едва преди няколко дни. Не бе имало причина да търсят във Ватикана, просто защото те нямаше откъде да знаят, че има нещо за търсене. Дори и вече да знаеше за съществуването на третия ръкопис, Тайк никога нямаше да може да направи връзката между Айзенрайх и църковните документи. Това е било чиста случайност. Дори и Карло бе описал откритието си на писмата на двамата епископи като подарък от Господ. Ще му благодаря напълно, когато вече имам ръкописа в ръцете си. Тези не до там съществени думи на Карло бяха последните в бележките му. Лекотата на стила, дребните сарказми, отклоненията за най-доброто капучино във Флоренция. Всичко това напомняше на Ксандър за мъжа, когато познаваше от първите си дни край Лунсдорф. Той е емоционален средиземноморец. Бе го нарекал веднъж той. Удивителен ум, само дето е изпълнен. С прекалено много ентусиазъм. Ако някъде някога бе имало фраза да очертае разликата между тевтонците и южните им съседи, Лунсдорф я бе намерил. Първият път, когато Ксандър бе споделил с Карло забележките на Лунсдорф, италианецът в първия момент ги бе отхвърлил с размахване на ръка, сякаш прогонваше досадно насекомо. После бе повдигнал рамене придружено с усмивка. Разбира се, че е прав. Но пак колко е хубаво само да си ентусиазиран, бързо намигване и лек носов смях. Карлов най-добрата си светлина. Подробностите, разбира се, даваха по-пълна картина. За човек, видял само малки части от един повреден ръкопис, Карло бе демонстрирал невероятен усет за цялостното му съдържание. Дори нещо повече. Той бе позволил на Ксандър да види Айзенрайх в светлина, която подлагаше на сериозно предизвикателство стереотипа, възприят от много учени. По подразбиране, теорията за властта и върховенството правеше подхода на Макиевели да изглежда като нещо съвсем невинно, напълно безобидно. Но Оксандър не можеше да сдържи възхищението си пред очевидния гений. Ако Карло беше прав, Айзенрайх бе изградил разбиране за устройство на държава, отдалечена най-малко на 200 години от 20 век. Бележките предлагаха толкова много. Вече беше дошло времето да се провери до каква степен ръкописът отговаряше на тези очаквания. Сара бе очаквала да попадне на вече несъществуващ номер или в най-добрия случай на препращащ адрес. Това обаче, което откри, я изненада много. Тя позвани от един уличен автомат на ъгъла на 8 и 9. Здравейте! Гласът от другата страна на линията беше женски, спокоен и изчакващ. Сара зачака несигурна. Здравей! Антон, ти ли си? Въпросът беше достатъчен да породи нова пауза. Алисън попита Сара. Отново нищо. Кой се обажда? Тонът не съдържаше никакво недоверие, нито следа от несигурност, само невинно любопитство. Здравейте! Да, здравейте! Обажда се. Сара! Здравейте, Сара! С Алисън ли говоря? С Алисън Крок. Последва нова пауза. Да, да, тук е Алисън. Сара коя? Сара. Картер. Антон ли чакахте да ви се обади? Той знае номера. Нова тишина! Антон ли ви помоли да се обадите? Сара отново се поколеба, преди да отговори. Да, той ме помоли, поиска от мен да дойда при вас и да поговоря. Може ли? Разбирам, Алисън замълча. Антон ли ви даде номера ми? Да, и ви каза, че иска да дойдете при мен. Да, отвърна Сара. Тогава всичко трябва да е наред. Тя обаче не бързаше да й даде адреса. Антон не ви ли обясни всичко? Попита тя. Не. Сара изчака малко преди да продължи. Той ми каза, че вие ще ми обясните, но само ако искате да дойда при вас. Още няколко мига тишина. Добре, разговорът бе проведен преди час и половина. След него Сара веднага бе хванала първия самолет до Рочестър. В Нью-Йорк бе взела кола под найем и бе отпътувала за Темпстън. Колкото и да беше наясно с необходимостта от срещата, Перспективата да се изправи лице срещу лице с един от последните оцелели я правеше все по-несигурна. Все още на същото място, все още толкова близо. Зачуди се защо ли я бяха оставили жива. Малката къща, състояща се от не повече от три или четири стаи и с закрита веранда отпред, се намираше на тиха уличка. Сара сви до бордюра и спря. Докато крачеше по пътеката, забеляза как някой раздвижи завесите отвътре. Явно беше човек който нетърпеливо очакваше гостенката. Вратата се отвори, още преди да посегне към звънеца. Пред нея бе застанала Алисън Крок, облечена с лека памучна рокля и с коса, събрана и вързана на тила. За жена в средата на 30-те изглеждаше изненадващо млада. Слаба, елегантна, с дълга червена коса, падаща на гърба й. «Вие трябва да сте госпожа Картер», каза тя, като пристъпи назад и я е покани е жест във всеки дневната. Стаята беше много скромно обзаведена. Диван, две кресла, рафтове с книги и телевизор. На масичката за кафе имаше две чаши и кана. Надявам се, че обичате лимонадата, каза Алисън, като поемаше палтото й и го закачи в килера. Сама я правя. Сара кимна и се придвижи към дивана. Да, много обичам лимонада. Тя изчака Алисън да се настани и после седна до нея. Благодаря ви, че пожелахте да се срещнете с мен. Алисън кимна без да отделя очи от лицето на Сара. «Сама ли живеете тук?» «Да», отвърна тя. Освен когато идва Антон. Тогава вече не съм сама. Тя се усмихна и отпи от лимонадата. Кръхкостта й беше още по-очевидна при близък контакт. А той често ли идва? Алисън поклати глава и отпи отново от чашата си. Очите й обаче упорито отказваха да се спрат върху тези на Сара. «Антон, защо ви каза да дойдете?» «Каза ми, че трябва да говоря с вас» като другите ли? За пръв път Сара долови да режещ звук в думите й. Другите – лекарите, които искат да разговаряме за училището. Алисън остана втренчена, без да каже нито дума повече. И това ви притеснява. Не обичам да говоря за това. В отговора й нямаше укор. Той просто беше едно твърдение. Не си спомням много ясно. Не е ли странно? Тя се опита да се усмихне и пак отпи от лимонадата си. Имам плодове. Сама си ги отглеждам в оранжерия. Искате ли да ги опитате? Без да дочака отговор от Сара, Алисън се изправи и изчезна през една въртяща се врата. Вече останала сама, Сара огледа няколкото снимки, скрити сред дребните вещи върху рафтовете, като се чудеше какво ли се крие зад изплашените очи на жената, с която току-що се бе запознала. Снимките бяха от плажа. Една по-млада Алисън, потопена до кръста в океана и по-възрастен мъж до нея. Очевидно вотапек усмихнат души. Очите обаче бяха същите, унесени и неспокойни. Дори и в една избеляваща снимка. Нещо толкова познато. Вратата се отвори. Имате няколко много хубави неща, усмихна се Сара. Алисън постави под носа върху масата и кимна. Подаръци си от Антон. Сара се поколеба, преди да продължи. Разговаряте ли понякога с него за училището? Алисън задържа погледа си в страни от Сара. Изражението й стана съвършено празно. Тя седна, но очите й бяха втренчени в фруктиерата. В продължение на няколко минути сякаш не виждаше нищо около себе си в стаята. Накрая вдигна поглед. Искате ли да ги опитате? Попита тя с още по-напрегната от преди минута усмивка. Сара поклати глава. Надявах се да поговорим малко за училището. Отново не последва реакция до момента, в който Алисън стрелна с поглед ъгъла на стаята с очевидно усилие да съхрани контрола върху себе си и пое дълбоко въздух. Тя се обърна към Сара с увлажнени очи и с усмивка, неспособна да задържи сълзите й. Не обичам да говоря за това. Когато изричеше думите, една сълза се търкулна по бузата й. Сара внимателно усили натиска. Тогава защо ме помолихте да дойда? Няма много често гости. Алисън изтри с ръка сълзата. Толкова е, хубаво, когато ми идват гости. Това ли беше причината? За първи път, от началото на разговора им Алисън я погледна в очите. Сара зърна нещо зад погледа й. Алисън бързо вдигна коляно към гърдите си, полагайки глава върху него. И отново заби поглед в фруктиерата. Училището беше много отдавна. Разбирам. Не, не разбирате. В тона и отново нямаше нищо воинствено, само констатация на факта. Никой не разбира. Нито Антон. Нито Лоренс. Никой. Тя изгледа Сара с подути очи. Всичко беше наред. Знаете, както трябваше и да бъде. Беше. Толкова хубаво място сълзи накъсаха усмивката й. Всички се чувствахме на мястото си, всички се учехме. Затова и бяхме там, разбирате. Учехме се как да бъдем силни, как да си вземаме онова, което ни се полага. Очите й отново се стрелнаха към ъгъла и усмивката й се стопи. И изведнъж всички изпаднаха в ярост. Думите й се провлякоха в шепот, сълзи задавиха гърлото й. Тя изглеждаше така, сякаш всеки момент щеше да рухне, но изведнъж се овладя. Пое си дълбоко дъх и се обърна към Сара. Ще си вземете ли плод? Сара остана за момент загледана в нея, собствените й чувства щяха всеки миг да изригнат в сълзи. Толкова познато чувство и отчаяно реално. Алисън беше с втренчен поглед, с очи непричастни към последните минути. Само някакво странно напрежение, отдалечена от спомените си. Момчетата ли имате предвид? Попита спокойно Сара. Но в момент на прояснение, после отново нищо. Алисън поклати глава, все така крехка, опитваща се да се владее. Момчетата, не разбирам, момчетата, които загинаха, отвърна Сара в училището. Сълзите вече строяха открито. И въпреки всичко, това беше единствената й реакция. Лицето й си оставаше все така безстрастно, само ръцете й се присвиваха и отпускаха. Не помня никакви момчета. Поклати глава тя, с все така просълзено лице, но Сара знаеше. Тя знаеше от собствените си спомени, седмици, месеци, опитваща се да прогони от себе си отнетия от нея живот на хора. Несъзнателно присвиващите се и отпускащи се и умруци, несъзнателни механизми, вношени от лекар-хипнотизатор, за да облегчат ужаса и изтрити спомени, докато се научи да ги приема такива, каквито са. Отколко ли време се криеше Алисън зад подобни трикове? Отколко време хората, отговорни за състоянието й, я караха да остава жертва на собственото си самопрезрение? Всичко е наред, каза Сара със спокоен глас. Аз ви разбирам не е необходимо да си спомняте. Това беше хубаво място. Алисън кимна с все още унесени очи. И в един момент нещата се объркаха. Как? Как се объркаха? Алисън поклати глава. Тя вдигна глава без всякаква увертюра, с внезапно съсредоточени очи. Беше погрешно да се опитва отново, нали? Попита тя. Реакцията и е изненада Сара. Да се опитва какво? Попита тя. Те отново ще сбъркат, нали? Отново. Сара остана безмълвна. Антон си мисли, че не знам, продължи Алисън с втренчен поглед в някаква далечна точка, но аз знам. Макар дори и да ми беше обещал. Макар дори и да ми беше казал, че всичко ще е наред, че той може да предотврати погрешния ход. Тя погледна Сара. Лошо е да бе прави отново. Знам, виждала съм го. Сара с огромно усилие успя да преодолее шока. Какво си видяла, Алисън? Напрегната усмивка. Поклащане на главата. Лошо е да се опитва отново. За това и ви казах да дойдете. Трябва да му кажете, че е погрешно. Да се опитва отново какво. Сара знаеше отговора, но искаше да го чуе от нея. Двете се вгледаха една в друга. Алисън стана, приближи се до рафта с книгите и измъкна няколко тома от долния рафт, откривайки видеокасета. Взех я от Антон, взех я, за да науче. След 15 секунди тя беше до телевизора и пъхаше касетата във видеокасетофона. Екранът светна, преди Сара да успее да я попита. На него с големи черни букви изплава надпис. Екземпляр на префект в никакъв случай да не се показва на странични лица. Секунди по-късно буквите бяха заместени от тънка ивица в долната част на екрана с електронен брояч, отмерващ секундите и минутите. Дата на записа – 7 април 1978 година. Място – Уинамет, Тексас, 1978. Помисли Сара. Господи, това никога няма да има край. Екранът оживя с група деца на не повече от 6 или 7 години, насядали около жена в средата на някаква стая, обозначена с името обучаващия кръг. От тавана висеше знак под формата на полумесец, като всяка буква беше с различен нюанс на цветната хартия, очевидно продукт на детските ръчички. Жената беше към края на 40-те с необходимата за тези хора нежност при работата с деца. Тя им четеше книга. След няколко секунди тя остави книгата на страни и погледна децата. Бедната пепеляшка. Започна тя. Толкова много хора били лоши към нея. И наистина аз не мога да кажа нищо хубаво за сестрите й. А вие? Те изобщо не са били добри. Обади се един мълчуган, който толкова много искаше да зарадва учителката си, че думите излитаха от устата му. Когато принцът дошъл да види краката им и пепеляшка, да си сложила обувката, сестрите й много се озлобили, защото те не могли да я обуят. Слабото поклащане на главата, лукавата усмивка. Всичко това беше признак, че тълкуването бе свършило. Напълно съм съгласна, усмихна се учителката. Ненавиждам ги, заяви едно малко момченце отляво, подпряло главица върху ръката си, без дори и да има и най-слаба следа от злоба в гласа си. Просто. Директно. Точно. Ненавист е много силна дума. Учителката сякаш чакаше отговор. Момченцето вдигна рамене, както само децата на неговата възраст могат да го правят, срамо повдигнато високо до скулата си в непреднамерено преувеличение. Но аз мисля, че ти си прав. Не мисля, че думата е прекалено силна. Тя огледа другите очи. Сара усети, че Алисън бе чакала, дори се бе надявала на отговор. Беше повече от ясно, че Центърът по обучение преподаваше много специфичен урок. Нека се опитаме да разгледаме всички лоши неща, които сестрите са и причинили. Продължи тя. Децата едно след друго се надпреварваха да изреждат дългия списък от несправедливости. Като най-резкият отговор дойде от едно срамежливо момченце, което бе изчакало останалите да се успокоят. Те са я накарали да се чувства много зле и казали, че никой не я обича. Стаята се изпълни с тишина. Няколко главички се завъртяха към момчето, докато през това време учителката добави с възможно най-майчинския тон, на който беше способна. А това вероятно е най-лошото нещо, нали? да караш такива особени момичета като пепеляшка да чувстват, че не има е там мястото, че са направили нещо лошо. Момчето се загледа в пода, като продължаваше да кима, стиснало края на килима с пръстчета. А хората, които правят такива неща, продължи тя, не трябва да бъдат наши приятели, нали? И ние не трябва да ги обичаме, нали? Последва хора от дата. Всъщност, понякога си е съвсем вреда на нещата да не харесваме някои хора. Хора, които ни плашат или ни причиняват болка, или ни карат да изпитваме чувство на вина, като непознати хора, изкрещя едно момиче с опашка, като непознати хора, учителката кимна. Но също така и други хора. Хора като заварените сестри на пепеляшка, които знаят колко добра е тя, но които правят всичко, за да й причинят болка и да я наранят. Много е важно да се знае, че вие трябва да внимавате много с такива хора. И не трябва да изпитвате чувство на вина, ако започнете да не ги харесвате. Да не ги харесвате до такава степен, че да почнете да ги ненавиждате. И аз ги ненавиждам. Получили вече зелен светофар. Няколко момчета задружно изразиха бойкото си на одобрение. Те са били лоши хора, заяви едно момченце. Някои хора са лоши и ти ги ненавиждаш. Това е. Водачът на ненавистническата група. Нашата банда в на сесе, Сара, продължи да гледа. Някои хора са лоши, продължи учителката. И това не е само в приказките. Понякога човек се сблъсква и в живота с хора, като заварените сестри на пепеляшка, и вие трябва да сте наясно как да постъпите, как да се държите, как да се отнасяте към тях. Няма да им позволя да ме карат да вършат цялата къщна работа, вмъкна се едно гласче, или да ме карат да си стоя в къщи, докато те са в двореца, заяви друго. Учителката явно окоръжаваше вихрушката от ентусиазъм, доволна най-вече от едно малко момиченце, което надвикваше всички ще ги принуждавам да вършат всичката неприятна работа и ще бъда лоша към тях. Финалното крещендо с момиченцето, което скачаше трескаво, с ръчички, притиснати към гърдичките си под вниманието на одобрителните крясъци на останалите деца, доведе малката банда до възторжени крясъци. Стаята сякаш избухна в радостен екстаз, когато още няколко деца наскачаха и размахаха свитите си и умручета във въздуха в изблик на силните си чувства, вдъхновени от учителката им. Тя започна да ги успокоява с повелителен глас, но с все така нежен тон, тък му в апогея им. Добре, добре, нека намерим спокойно място. Нека намерим спокойно място. Кодови думи, които само за минута усмириха децата. Екранът за миг потъмня, а после се изпълни от хаотичния снеговалеж на празна лента. Сара погледна Алисън. Младата жена гледаше безстрастно в телевизора. Погледът ти отново бе унесен. Къде са сега всичките тези деца? Попита Сара. Алисън не отговори. Сара отвори уста да зададе нов въпрос, но екранът отново потъмня. Секунда по-късно на него се появи нова група. Деца, може би на 12 или 13 години. Ивицата в дъното на екрана гласеше 14 октомври 1981 година. Брейбрук, Колорадо. В залата цареше пълно мълчание, беше тренировка по бойни изкуства. Всяко дете демонстрираше изключително майсторство при всяка техника. Сара обаче гледаше в очите им съсредоточени, но празни, а личността прогонена от студената прецизност на движенията. Екранът бързо потъмня. 20 минути по-късно Алисън се пресегна и издърпа касетата от видеокасетофона. През цялото това време Сара бе стояла като хипнотизирана и бе наблюдавала още 10 подобни откаса. Всеки за отделно училище, за отделна година всеки със своята обърната визия на обучение. Общият урок. Сляпото подчинение. Слоят под него. Култивираната ненавист. 15 годишни деца се обучаваха да се нахвърлят върху слабите. 18 годишни се обучаваха да демонизират в името на социалното сцепление. Непрекъсната дозировка на ненавист с цел фокусиране на детската агресия и превръщането и в фанатична ненавист. Най-тревожното беше начинът, по който ги обучаваха да изразяват тази ненавист. Снайперистката пушка, Експлозивите на атентатора, хакерските умения на специалиста по компютрите и всичко това грижливо документирано. Документацията за нападението на Айзенрайх срещу Вашингтон. Документацията за нападението срещу света след първия опит. Алисън остана мълчалива, втренчена в Сара. Сега виждате процеса, каза тя. Сега вече виждате защо ви помолих да дойдете. Трябва да кажете на Антон да спре това. Той трябва да спре този процес. Сара изчака преди да отговори. Тя се вгледа в изплашените очи, осъзнала може би за първи път, че Алисън е наясно с много повече неща, отколкото дава да се разбере. Как се здобихте с този материал? попита тя. Алисън само каза. Трябва да му кажете да спре това. Сара кимна. Ще му кажа. Да спре процеса. Споменаването на последната дума сякаш успокои Алисън. Мога ли да взема касетата? Алисън не откъсна няколко секунди погледа си от Сара. Очите й бяха станали пронизващи, което я изненада. Кое ви прави толкова тъжна? Сара Алисън задържа погледа си още малко. После се приведе и положи касетата върху масичката. Може би разбирате, тя вдигна под носа и се изправи. Ще донеса още лимонада? Изминаха няколко секунди, докато Сара събере мислите си. Всъщност, трябва да тръгвам. Алисън спря до въртящата се врата. Измъчена усмивка се появи върху устните й. Вие сте добра дошла. Аз имам и други. Не, усмихна се Сара надигайки се от дивана. Трябва да тръгвам. Последва пауза. Алисън положи под носа върху кухненския шкаф. Вие не сте лекар, нали? Това отново не беше обвинение, само твърдение. Сара не каза нищо. Алисън отиде до килера и донесе палтото на Сара с все същата напрегната усмивка. Минута по-късно стояха до входната врата. Сара все така не знаеше как да се държи с новата си позната, както и преди час. Погледът на нежна безпомощност в очите й беше прекалено вглебен за да намери облегчение в деликатното стискане на ръката. Всичко ще се оправи, изрече Сара. Ще се върнете ли за мен? Думите я разтърсиха. Беше само една молба, но на Сара и бяха необходими всичките сили на волята, за да изтръгне отговор от себе си. Да, ще се върна за вас. Алисън отново се вгледа в очите на Сара. Последва мигновен проблясък и кимване. Сара стисна ръката и тръгна по пътеката през градината. Някъде по средата на квартала някакъв седан бавно потегли към къщата. Сара мигновено регистрира присъствието му и постепенно ускори крачка. Мъж в началото на 20-те, широкоплещест младеж в сив костюм, се появи и зад едно дърво. Той остана неподвижен, с ръце, скръстени на гърдите си и очи, скрити зад тъмни очила. Реквизит от Министерството на правосъдието. Сара спря. Томи явно се бе оказал доста по-внимателен, отколкото бе предполагала. И по-бърз, седанът спря зад гърба й като в същото време младежът с очилата тръгна към нея. За секунда се замисли дали да не побегне. Мисълта обаче да изостави Алисън сама я накара да се откаже от подобен вариант. Сара беше наясно, че Алисън беше прекалено крехка и беззащитна за процедурите, на които щяха да я подложат хората от Вашингтон, прекалено близки до хората на Айзенрайх, за да бъдат държани отговорни за каквото и да било. Поредният отнет живот. Поредният живот, който обаче Сара нямаше да си позволи да и го отнемат толкова лесно. Тя бавно се обърна към къщата. Гледката я порази. Алисън бе застанала до трети мъж, широко усмихната, а ръката й почиваше в неговата. Сара застина пред тази странна гледка. Виж кой е тук, изкрещя Алисън. Уили и Джон. Преди още Сара да реагира, младежът зад нея обви ръката си около лакът й. Господин Вотапек не желая никой да тревожи Алисън по никакъв начин. Разбирате ли? Прошепна той в ухото й, затягайки хватката си. Вотапек. Сара можа само да кимне. След два и половина часа хаос и некомпетентност, Ксандър най-после държеше необходимите страници в ръката си, като буквално ги изтръгваше от един от библиотечните принтери. Одисеята беше започнала на бюрото на помощник библиотекаря, който първоначално го беше изпратил на другия край на града за някакъв анекс. Там му бяха казали, че книгите, които той търси, никога не напускат главната библиотека. Чудесно! Той се бе върнал на Ръсел Скуер, само за да получи някакво объркано извинение, мислех, че ви трябва колекцията на Дилман и още един час лутане и туткане, когато вече взе да му писва и настоя да се срещне с главния библиотекар. Госпожа Дентан Фис изпитваше далеч по-голямо чувство за вина, отколкото колегата си за неприятното объркване, и го бе отвела до офиса отзад и поверителните компютърни файлове. Десет минути по-късно Ксандър разглеждаше няколко страници, които бе търсил толкова време. Фамилията Дансхофер се бе оказала доста щедра, според списъка, като бе дарила 4 шкафа документация. Всеки може би с по 40 разпечатки, писма, памфлети и ръкописи, пръснати в безпорядък. Това означаваше, че той трябва да рови във всеки шкаф по-отделно, за да открие Айзенрайх. Обтегнатите му от продължителното разтакаване нерви обаче изчезнаха при вида на една страница с дребни печатни букви. За върховенството той прокара палец по напечатаното. Грабнат от треската на търсенето, Александър изпита същата възбуда, както при откриването на бележките на Карло. Нещо започна да го бъде в гърлото. Едва в този момент забеляза звездичките върху страницата. Някъде от 10 до 20 документа, включително и ръкописът, имаха звездички по край името си в списъка. Той бързо стигна до края на втората страница. Никакво обяснение. Звездичките просто си стояха там. За момент стомахът му се присви. Какво да прави? Имаше само един начин. Той вдигна куфърчето си и се насочи към библиотечните рафтове. Три минути по-късно очите му вече привикваха към слабоосветения четвърти етаж. Типично за толкова много библиотеки, книгите лежаха скрити за тъмни ниши, бледи екрани от светлина, наклонени насам натам от няколкото лампи над главата му. Точно пред него тясна и дълга пътека пронизваше етажа от край до край. Подът беше мозайка сенките, хвърлени от редовете с рафтове от двете му страни. Всеки ред се намираше в стена от черно и очакваше читателят да включи мекото осветление, и да навлезе в мрачното очарование на това място. Придвижвайки се бавно по пътеката, Ксандър четеше каталожните номера, надраскани набързо върху ръбовете на най-горните книжни рафтове. На няколко пъти ги сверяваше с номера, който си бе преписал, за да не го пропусне. Два реда преди черната стена. Номерът от списъка 175.6111 CR 175.6111 FL го накара да спре. Той пъхна лището в джоба си и бързо включи осветлението. Очите му трескаво пробягаха по напечатаните върху гръбчетата на книгите номера. На средата на пътя до стената той за малко остана да се препъне в четири големи кашона, които стърчаха из ръба на самото. Дъно погледна надолу и прочете надписа. Онова боцкане в гърлото отново се появи. Приклекна на пода и издърпа колекцията на Дансхофер от рафта. Състоянието на документите беше далеч по-добро, отколкото бе очаквал. Разбира се, никой не си бе направил труда, освен да ги каталогизира, да ги върне в съответните им кашони. Но поне в този случай имаше все пак проява на някаква грижа, за разлика от предишния. Ксандър се зачете. 15-то и 16-то столетие бяха размесени в първия кашон. Няколко доста прями писма от кардинал Вобонте до няколко папи, които настояваха за освобождаването на различни френски аристократи от църковни задължения. Данъчни намаления за доверениците му, помисли си развеселен Ксандър. Някои неща никога не се променят. След това попадна на сборник от поеми от дворцов и италиански музикант, почет към безсмъртния декамерон на Бокачо. Ксандър бързо ги прелисти, бяха най-разнообразни памфлети върху религиозни практики, ръководства за правилни съблюдавания, за който и да било ден на светец. На пръв поглед, вторият кашон изглеждаше също толкова обезкуражаващ, като първия. Още поеми, още памфлети за светците. След като прегледа две трети от съдържанието му обаче, заглавията рязко смениха темите си. От ритуалите за дните на светците към нажежените теми на папската власт. Явно някой от библиотекарите бе намерил за естествен прехода от примерите на 15 век към трактатите на 16-ти. Но какъвто и да беше мотивът за подреждането, Ксандър чувстваше, че вече е близо, много близо. След като прехвърли 7 или 8 скучни трактата върху църковната юрисдикция, всеки придружен с несекващи контраргументи срещу труда на Марсилий Дефенсор Пасис. Ксандър накрая откри един малък кожен том с герба на медичите, все още ясно различим върху износената кожа. За момент той се втренчи в малката книжка, полегнала удобно сред най-разнообразни свидетелства на средновековната епоха. Външният и вид не съдържаше нищо забележително. Нищо, което да обясни барабанния пулс на сърцето му. Той пусна останалите ръкописи в кашона и поднесе книгата на няколко сантиметра от очите си. Крайщата на страниците отдавна бяха разръфани. От хартията им се разнасяше странен дъх на ябълков оцет. Той нежно отвори корицата. От първата страница го гледаше семпъл надпис на италиански. От Еозебиус Якубус Айзенрайх на негово. Светейшество, светият отец, папа Климент VII Римско. Посветителното писмо, написано с дебел шрифт, от 16 век, продължаваше и на следващата страница. Ксандър със страхопочитание прелисти следващата страница. Повече грабнат от усещането за самата книга, отколкото за текста. Държеше я е в ръцете си. Ключът към загадките отговорът за скептиците. Сякаш от само себе си ръкописът се разтвори на следващата страница и той видя заглавието и името и изписани Седър Получер Шрифт. Годината 1531 стоеше отдолу и поради някаква странна причина буквите ви, а и в долния десенъгъл, бяха му необходими няколко секунди, за да се откъсне от възторга си и да се опита да дешифрира странното съкръщение. Ксандър решително отгърна на следващата страница. Беше съдържанието подредено в 20 глави. На Макиявели са му трябвали 26. Като истински швейцарец, помисли си той, да го закръгли на десетица. Но за съкръщението нямаше обяснение. То продължи да не му дава покой, докато прелистваше по-нататък кракописа. Получи се обаче нещо странно. Беше стигнал до средата на книгата, а беше още на пета глава. Някакво чувство на несигурност сграбчи душата му и прогони дивия възторг от преди минути VI. Том първи, три страници, преди края страховете му се оправдаха. Глава 9 Римско. Пътят към хаоса. И после нищо. Той веднага се зарови в кашона. Нищо. Два тома. Защо? Отговорът мигновено му просветна като поглед на книгата. Климент. Италианската версия, предназначената за папата, беше първата версия на ръкописа. Айзенрайх бе проявил достатъчно здрав разум да изпрати само отказ, който съдържа само първите 9 глави. Останалите 11 се намираха във втория том. Мярка за безопасност. Но къде ли можеха да бъдат? Ксандър се облегна на стената, а умът му трескаво препускаше в търсене на отговора. Нямаше никакъв смисъл. Защо в библиотеката имаше само единия том? И защо липсваха най-важните глави? До девета глава заглавията не предлагаха нищо разтърсващо. Ксандър се върна пак на съдържанието. Трето римско. Как да постигнем стабилност. Шесто римско. Компонентите, които образуват държавата. Осмо римско. Как една държава може да бъде подготвена за истинското върховенство. Айзенрайх може и да е имал собствени предписания, но заглавията не предлагаха някакво особено откровение. Докато заглавията от 10 до 20 глава наистина бяха изключителни. Десето римско. Пътят към политическия хаос. Единайсто римско. Пътят към економическия хаос. Дванайсто римско. Пътят към социалния хаос. А най-изумителна беше глава 15-та. Петнайсто 15. римско. Защо е важно да се култивира ненавист? Преходът при глава 10-та ставаше ясен. Айзенрайх бе запазил най-доброто за края. А никъде в бележките на Карло не се споменаваше за съществуването на два отделни тома. Надеждата нашепваше на Хсандър, че в някакъв момент на 16 век двата тома се бяха намерили един друг. Но защо беше сега това разделене? Той затвори очи и започна да се полюшва. Мисли по дяволите. След две минути очите му рязко се отвориха. Той измъкна от джоба си смачкано лище, което бе издърпал от принтера на първия етаж. Звездичките бързо се разрови по секциите на шкафовете, като непрекъснато сваряваше с списъка, за да открие и други имена. 15 минути по-късно намери отговора. Никой от десете отбелязани заглавия го нямаше в нито един от шкафовете, което означаваше, че някой от бюрото за информация трябваше да знае защо липсваха тези томове. И че някой би могъл да му каже къде, може да открие втория том от ръкописа на Айзенрайх. Едва тогава забеляза фигурата, застанала в дъното на реда с лице и тяло забулени от мъжделивата светлина. Ксандър застина, но ръката му здраво стискаше ръкописа. В продължение на миг сякаш продължил цяла вечност, двамата мъже се гледаха един друг, като нито единият, нито другият помръдваше. Коленете му сякаш бяха замръзнали в приклекналото положение, докато гледаше мъжа с зализаната назад коса. Зализана назад коса. В памета му веднага изплува образа на дребния човечец и изпитата усмивка. Острия поглед на безжизнените очи. Нишата там, в неговата ниша. Сграбчен от дива паника, Ксандър грабна куфарчето си и се хвърли с всичка сила в сенките. Движението протече почти мигновено, но за очите на Ксандър това беше като забавен кадър, придаващ на хаоса някаква яснота, прецизност, каквато никога до този момент не бе предполагал. Той виждаше и усещаше всичко, докато куфарчето се врязваше в хълбока му. Ксандър се спусна по дългия коридор, но се подхлъзна върху една натъркана евосък плочка. Залитна и няколко пъти се стовари върху рафтовете с книги в опита си да запази равновесие. Зад него не се чуваше никакъв шум никакъв вик на изненада, нито бърз тропот на догонващи крака, докато си проправяше път към яркото осветление на стълбището. Когато достигна стъпалата, времето сякаш отново се ускори, тялото му вече беше под контрол, готово да полети надолу по стъпалата. Вместо това той рязко спря. Отдолу се задаваше една също така добре позната фигура. Напълно гола глава, едри плещи. Мъжът от Флоренция. Ксандър рязко си поедъх. Шумът от това беше достатъчен, за да привлече вниманието на мъжа. Реакцията му обаче беше съвършено неочаквана. Мъжът само го изгледа с празен поглед, без разпознаване, без признак за очакваното откритие. И в този миг на пълна зашеметеност, Ксандър се обърна надясно и препусна нагоре по стъпалата към петия етаж. Зад него се разнесе закъснял тропот. Наясно с факта, че над него остават само шестият и седмият етаж, Ксандър мигновено смени посоката и хукна по друг тъмен коридор. Далеч от светлината. Бягай далеч от светлината. Хвърли се в най-близкия коридор. Навлезе сред лабиринт от книжни рафтове, като се опитваше да запамети разположението на етажите. Но разумът се бе превърнал в чист инстинкт, нашрек единствено за стъпките на далечните му преследвачи. Минута по-късно рафтовете правеха рязък за война дясно. Ръбестите им очертания станаха причина няколко пъти да ги закачи събаряйки няколко книги на пода. Първите звуци от преследването продължаваха да звучат в ушите му. Отново откри централния коридор, прекоси го с пълна скорост и се озова сред друга плетеница от библиотечни рафтове и проходи. С всяка измината секунда светлината помръкваше все повече и повече, докато навлизаше в непрогледния мрак на лабиринта. С всяка крачка усетът му за ориентация се губеше все повече и повече, докато накрая стълбищата се превърнаха в далечен спомен, непознато пристанище, изгубено сред некартографираното море от метал и книги. И в този момент, с бясно препускащо сърце, с раздиращ гърдите му дъх, Ксандър спря, беше длъжен да се овладее, да се вземе в ръце, беше потънал дълбоко в тресавището на коридорите, до някъде в безопасност, под одеялото от книги над себе си. Завладя го усещане за спокойствие, достатъчно да надвие безумието на момента. Той се сгърчи и съсредоточи цялото си внимание върху слабия шум от напредващи крачки, който долиташе от към лявата му страна. Това не беше равномерен ритъм, а синкопна комбинация от двама човека, които се блъскат от рафт в рафт и се приближаваха все повече към ъгълчето, в което бе намерило убежище. С всяка секунда звукът нарастваше с все по-засилващо се ехо. Той рязко изправи глава над плещите си. В очакване да зърне нечи и пронизващ поглед. Нямаше никой, само заплашителното стъкато на стъпките, съпроводено с задъхано дишане което се приближаваше безмилостно. И изведнъж настъпи тишина. Някакво зловещо спокойствие надвисна над него, нямо и студено, напомпвайки нервната му система. Заплаха, срещу която книжните редици вече не бяха преграда. Мъчителна тишина седеше като залостено въгъл животно, в очакване ногтите на невидимия звяр да се забият в плата му. Невидима хватка, която той почти осезаемо усещаше, както беше проснат и сам върху ледения пот. Той отново извъртя глава, сигурен, че погледът на преследвача е забит в гърба му, но откри само черния контур на книжния рафт, сливащ се мрака, който сякаш го изолираше още повече. Тишината започна да го всмуква в себе си, празнотата изцеждаше и последните му телесни останки, оставяйки единствено безпросветен ужас след себе си. Отчаяно искаше да открие себе си, да се откъсне от мъчението, което преследвачите му така майсторски му бяха подготвили, но волята му сякаш бе изчезнала, а ръцете му бяха способни единствено да притискат ръкописа към гърдите си. Той отново започна да се люшка напред-назад и да потъва все повече и повече в безчувствения покой. За миг нечия сянка над него прекъсна трансъм. Ксандър се втренчи в безжизнените очи. Намерихте ли ръкописа, доктор Ксандър? Прошепна гласът. Ксандър само го загледа безмълвно. 5. Изискванията на всяка сфера са толкова жестоки, че на водачите им не остава време да се разсейват с нищо друго, освен със собствените си задачи. За върховенството, глава 6 римско. Мъжът повтори въпроса си. Намерихте ли ръкописа доктор Ксандър? Очите на Ксандър се впиха в лицето над себе си, те се новал върху в шия. Ако мъжът го бе сварил изправен, Ксандър щеше да се извисява над него, а не обратното. Но той беше като уловено в капан диво животно, с колене, подгънати плътно до гърдите, дете, Уловено при простъпката си в очакване на сурово наказание. Зад него имаше и други коридори, разбира се, още мрак с обещание за спасение, но каква ли щеше да е ползата? Без съмнение, плешивият гигант дебнеше Нейде в мрака, щастлив да остави на своя по-дребен съучастник да сложи началото на разпита му. Мъжът изглежда нямаше нищо против да остави плячката си да направи първия си ход. Ксандър беше способен единствено да кимне в отговор на въпроса. Добре, отново студената точност на северноевропейски акцент. Ксандър бавно вдигна малката кожена книжка към пазача си, която сякаш внезапно бе отруила теглото си. О, не, доктор Джаспърс, задръжте си я. Аз няма да знам какво да правя с нея. Ръката на Ксандър застина по средата на пътя си. Какво? Прошепна той. Повече рефлекс, отколкото отговор. И малкото спокойствие, което му бе дало примирението, изчезна под напора на думите, а разумът му трескаво запрепуска в търсене на някакво рационално обяснение на случилото се. Разбира се, те си играеха с него, като предоставяха на убиеца време да достави лично трофея си на Вотапек или Тайк, или на който и да било друг участник в този кошмар. И въпреки това, в тона на непознатия се съдържаше някаква странна искреност. Задръжте си я, не почваше ли вече да полудява? Няма място за тревога, доктор Джасперс. Няма място за. Изпращаме госпожица Трент. Вие, името го прониза, разумът му беше задръстен от думи, които не разбираше. Госпожица Трент последва мигновен проблясък. Сара! Сара ли ви изпрати? Да, аз съм Ферик. Госпожица Трент ме помоли да ви наблюдавам. Погледите на двамата се вкопчиха един в друг. Леденото спокойствие на непознатия беше някакси нереално, неосезаемо. Да ме наблюдавате, повтори като ехо той. Беше му необходима цяла минута преди значението на думите да попие в съзнанието му. След първите проблясъци на разбиране, шокът отстъпи място на нарастващо чувство на негодование, проумял, че е бил изигран. Какво означава това по дяволите? Ксандър се опита да се изправи. Решен да не му влияе, Ферик не му протегна ръка. Сара му бе обяснила, че подобни жестове само усилват гнева на младия професор. Това означава. И там в института бяхте вие. Картината започваше да се оформя. Всичкото онова ровене в книгите. Сбъркал съм в залата, защо не ми казахте нищо? Той бе се умял да се съвземе до степен да задава въпросите си с висок шепот. Ръцете му бяха заети с изтупването на панталоните. Ксандър изведнъж трепна рязко. Другият мъж, плешивият, както вече ви казах, няма място за тревога. За него вече се погрижиха. Погрижиха. Какво става с вас, хора? Нямаше причина. Вижте, благодарен съм ви. Мисля, че. Но, Ферик, тя никога не ми е споменавала. Тя не би и могла да ви обясни това. Аз самият ще ви го разкажа по-късно. Предназначените за успокояване думи бяха отстъпили място на заповедите. Имате ли всичко, от което се нуждаете? Още един спокоен глас да освободи напрежението му. Толкова и отиваше на Сара, и в този жест той изведнъж проумя, че още веднъж се оплита в играта им, като играе по техните правила. Такива въпроси бяха безсмислени а отговорите абсолютно излишни. Загриженост. Никой от нас няма време за това. Думите на Сара от кафето. Бяха му потребни няколко секунди, за да отговори. Не! Първо трябва да поговоря с библиотекарката. За пръв път от началото на разговора им по лицето на Ферик премина съмнение. Добре, аз тръгвам пръв. Вие сте след мен. Има една кръчма, заблудената овца, на не повече от... Знам къде е, ще ми е необходим половин час. 20 минути по-късно и двамата напредваха с първата си халба бира. Библиотекарката е изпратила общо 10 документа за реставриране. Каза Ксандър, настанен срещу Ферик върху мека пейка по край стената. Овцата притежаваше онзи домашен уют, вече рядко срещани с лондонските кръчми, една от малкото спасила се от нашествието на американизираните английски барове и френски бистра. Дълбоко орнаментираните дъбови стени – тежки под мътното сияние. Стояха изправени от всички страни, накачени с многобройни картини на коне жукей, всяка в собствена рамка. Светът тук явно бе позабавил крачка. Гостоприемност за всички желаящи да се отпуснат в приятното обкръжение. В Германия. Попита Ферик, като изчака сервитьорката да донесе сиренето и панера с хляба. Той се пресегна и си отчупи солидно парче. Да, отвърна Ксандър, без да отделя поглед от мъжа срещу себе си до този момент бе приемал новия си приятел безрезервно. Но сега вие се колебаете, заяви Ферик. Ксандър гледаше като омагиосан, как силните пръсти на мъжа дълбаяха безмилостно хляба. Свитата фигурка душеше храната си, преди да пъхне поредната порция хляб в устата си. У него имаше нещо животинско, в острия му нос, високото чело, подчертаващо скулите му, които се движеха с бързи и резки тласъци. Колкото и да беше несигурен при тази гледка, Ксандър трябваше да признае, че дребният мъж излъчваше аура на самоконтрол и вдъхващо увереност спокойствие. Беше прям, без следа от преструвки. Какво очаквате? Отвърна той. Не знам кой сте, а и вие не кипите от нетърпение да ми разкажете за себе си. Казахте ми единствено, че Сара ви е изпратила. Моника прекъсна го Ферик, без да спира да дъвче с очи, впити в хляба. Какво? Моника. Ферик вдигна поглед и остави хляба върху масата като за с клечка кътниците си. Госпожица Трент предложи да ви спомена името. Госпожица Трент предложи. Думата изведнъж изплува в памета му. Разбира се, Моника, кабинетът на Карло. Само Сара би могла да я знае. Само тя би могла да избере такъв съвършен сигнал, за да му вдъхне спокойствие. Виждам, че е имала право. Ферики извади от устата голям сдъвкан залък хляб, огледа го, върна го обратно в устата си и го глътна. Тази книга тази втора част в Германия ли е? Повтори въпроса си той. Ксандър не отговори веднага. Да, просто нямахме късмет. Той продължи, вече видимо отпуснат. Добрата новина е, че те очевидно нямат и най-малката представа за истинската същност на ръкописа. След като са оставили едната част, а са пратили другата за реставрация, значи нямат представа за значението му. Според дежурната библиотекарка библиотеката има политика, да разделя многотомните издания. За да, кажете ми само онова, което трябва да знам, доктор Ександър спря и е кимна. Проблемът е там, че другите 11 глави ще ги получат едва другия месец. А ние не разполагаме с толкова време. Ако Вашингтон и Чикаго са индикация за надигащата се буря, така е. Аз бих казал, че не разполагаме с толкова много време. А вие знаете ли къде се намира това място в Германия? Това е едно малко градче на име Волфенбютел, на около половин час от старата източно-германска граница. Защо там? Там се намира една от най-големите библиотеки в Европа. Мястото е известно и със своя невероятен колекционер и реставратор Емил Ганц. Той е на 100 и Ксандър спря. Ненужни подробности за Ферик. Значи познавате мястото, така ли? Бил съм известно време там на една конференция преди 6 години. Не е от местата, които се променят. Моето предположение е, че книгата е вече там. Разбирам. Значи летим още тази вечер. Ксандър не отговори веднага, само кимна. Добре, аз вероятно бих могъл да използвам тия няколко часа да почита. Може да открия нещо полезно за Сара. Ферик разбра, темпото на събитията беше малко бързо за младия учен. Да? Добре. Няколко часа. А вие знаете ли как да се свържете с нея? Да, добре. Ксандър се надяваше на нещо повече. Макар и да беше наясно, че за негово собствено добро беше най-добре да знае колкото може по-малко. До този момент ви отговорих на всичките въпроси, нали? Да, и аз ще се науча как да не го правя. Може би. Ксандър отпи от бирата си и започна да събира нещата си. Тогава, вероятно, мога да се върна в библиотеката. За какво? Този път въпросът не съдържаше никаква деликатност. Как? За какво? За ръкописа. Не си ли спомняте? Трябва да. Вие не сте го взели със себе си. Разбира се, че не, отвърна Ксандър. Човек не може просто така да се измъкне от библиотеката си. Вие, тонът на Фарик, на равен, само очите му блеснаха в пълно изумление. Доктор Джаспърс, не мисля, че имате пълна представа за това какво става. Онзи плешив мъж с радост е готов да извърши неща в библиотеката, които нямат нищо общо с четенето на книги, само и само да измъкна онази малка книжка. Скрих я на сигурно място. Сигурен съм, че така си е мислил и приятелят ви Пескаторе. Думите му имаха желания ефект. А сега, за да няма повече такива грешки, двамата с вас ще се върнем в библиотеката и ще вземем книгата. Ще поработите върху нея няколко часа, след което аз ще се свържа с госпожица Трент. После ще се отправим към Волфен Бютел, ще намерим втората част на ръкописа и ще го отнесем на сигурно място. Всичко ясно ли е? Това беше първият урок. Ксандър само кимна. Напълно, Ферик стана, като хвърли няколко монети върху масата. В тая страна винаги надуват цената на бирата. Ксандър нямаше друг избор, освен да го последва. Край колата прелитаха отделни зелени островчета с огради. Нью-Йоркската провинция се сливаше с фона на шафрановото небе. Лимузината стремително напредваше, маневрирайки из дволентовото платно с изумителна ловкост, като само веднъж – или два пъти настъпи бялата линия по средата. Шофьорът не обръщаше голямо внимание на тримата мълчаливи пътници. Всеки втренчен безцелно в изчезващия хоризонт и разиграващи предписаните им роли със спокойна решимост. Сара просто трябваше да чака. Знаеше, че не може да научи много от двамата мъже до нея. Те не бяха нищо друго, освен ескорт, изпратен да я съпроводи, безучастни и незаинтересовани от дълбокото значение на сблъсъка им. Нямаше смисъл да напряга обстановката с ненужен братвеж. Най-разумното беше да използва времето, за да състави план. Още малко информация от Джасперс би дошла тъкмо на място, но явно трябваше да планира с това, с което разполага. Мисълта за него я накара да се усмихне. Доста трудно и се беше удало да го накара да лети сам за Лондон. Избори. Винаги избори. И макар да беше наясно, че Фарик е с него, за да го пази, тя не можеше да забрави загрижеността в очите му на излизане от кафенето и прегръдката, пълна изненада. Но въпреки това с много по-дълбоко чувство, отколкото искаше да признае пред себе си. Лимузината забави скорост и зави по един път, който вървеше успоредно на външната ограда на частно летище. На 50 на метра по-надолу се изправяше самотна будка до телената ограда, отделен вход, запазен за специалната клиентела на летището. Колата отново забави ход, нямаше размяна на реплики, защото пазачът видя номера и махна на шофьора да продължава като кимна към матовите стъкла на черния линкъл. Гумите на лимузината изхрущяха върху чекъла на алеята. На стотина метра наляво чакаше частен самолет. Под двете му крила мигаха червени навигационни светлини. Вниманието на Сара се измести към мъжа, който седеше срещу нея. Той продължаваше да се взира през прозореца, като си даваше сметка за погледа й, но безгрижно се правеше, че не го усеща. Тук отговори нямаше да получи. Пет минути по-късно тя седеше удобно в едно от шесте кресла в главната кабина на самолета със закопчан колан и с двамата мъже, седнали от двете и страни. Зачуди се дали шефовете и в Нью Йорк бяха отговорни за действията си. Неизвестна и извън контрол, способна на всичко. Те биха я следили, но от разстояние. Това беше голям скок от 6 мили височина. Бързото ускорение при излитането й помогна да прогони малко от напрежението в раменете си. Ускорението я е притисна в меката тапицерия на креслото, като й позволи да се настани по-удобно. Още от дете обичаше момента на експлозията, раздиращия тъпанчетата на ушите грохот на двигателите и после лекото навирване на носа на самолета секунди преди да се отлепи от пистата набирането на височина, докато в един момент всички мисли за земята под самолета се разтваряха в мекото одеяло на облаците и слънчевата светлина. Сара изви глава наляво и се загледа през малки овален иллюминатор. Жълтеникава мъгла се стелеше покрай крилата на самолета, а студеното слънце къпеше тялото на самолета в метален отблясък насочваха се на юго -исток. Притежаваше невероятно чувство за ориентация, което никога не я бе лъгало. Тя затвори очи. Вотапек. Първата линия на нападение. Стайн караше с много малко сън. Бяха хванали в погледа си Трент чрез Джаспърс, за да ги изгубят след това и двамата някъде в Флоренция поради непредвидени осложнения близо до манастира Сан Марко. Местният анализатор беше несигурен за провала, дори безпомощен за причината, поради която двамата бяха посетили на първо място професор Пескаторе. Разбира се, не бе имало време да се организира пълно проследяване в Европа, което означаваше, че Джаспър се успял да се измъкне от наблюдението им. За късмет бяха успели да засекат тренд 16 часа по-късно на Делес, сама и с паспорта си. Съобщението й беше ясно. Следвайте ме, а не го оставете на мира. Боб беше направил тъкмо това, още повече, че няколко часа по-рано от Италия бяха започнали да пристигат лоши вести. Пескаторе бе изчезнал, мислеха го за мъртъв, кабинетът му бе в пълен хаос, с петна от кръв, като доказателство за смъртта му. Ранните новини от Италия не споменаваха двамата непознати гости, но полицията предпочиташе да не разкрива картите си. Дори източниците на комитета с добри позиции не можеха да изровят подробности. На Боб му беше много трудно да повярва, че Трент или Джасперс могат да имат нещо общо с изчезването. Затова продължаваше да си блъска главата, защо един буквално неизвестен италиански специалист по политическа теория може да има нещо общо с Кентън и неговото обкръжение. Прекалено много променливи имаше в уравнението, за да се стигне до някакви определени умозаключения. Всички тези проблеми обаче не бяха най-голямата болка. Причината за истинска тревога беше начинът, по който бе инструктиран да провежда операцията. Срещи на закуска с О'Конъл, всички неофициални уклончивостта, всеки път, когато Причард искаше сводка за нещата, внезапното засилено използване на сейфа в кабинета си с материали, които той спокойно би оставил отгоре на бюрото си само седмица преди тези събития. Не беше сигурен дали не го забъркват в голяма игра от най-високо равнище или имаше реална причина да подозират за издайник в собствените им редици. А като капак на всичко на оконал, сякаш му бяха зашили устата. Четеше докладите без да кани на обичайния разговор, който да оживи иначе безжизнените думи в доклада. По някакви причини ирландецът се затваряше в себе си. Боб също бе преживявал подобни душевни настроения. Най-лошото беше след аман. Тогава Стайн бе изпаднал в някакво странно състояние на съпреживяване. О Конал беше прекалено близо, прекалено наясно, бивши оперативен работник, който се виждаше отразен в изгубеното изражение на една жена, която с огромни усилия се държеше да не се свлече в пропаста на безумието. Той се бе затворил в себе си двуседмичен отпуск, далеч над обичайната двудневна компенсация. Боб не зададе никакви въпроси. О, Конъл не го бе обсъждал. И сега Стайн се чудеше. Ирландецът пак ли щеше да се върне в онова състояние? Това беше и причината, поради която Боб се бе затворил в кабинета си. Втренчен в продължение на часове в компютъра си, с празни турбички от сандвичи, пръснати навред около кощето за отпадъци. Не, че продължителните периоди на уединение не бяха норма, но този път той се чувстваше напълно изолиран. Всички връзки към другите два кабинета на шестия етаж сякаш бяха отсечени с брадва. Разтърсен от последните събития, Боб си бе позволил да се отпусне, да се дръпне на страни от потока от информация, да се замисли за личната страна в цялата тая работа. Сега се опитваше да открие собствената си обичайна индиферентност, за да превърне интригите на реалния свят в една изолирана и анонимна игра. Той позволяваше на прекалено много фактори, да въздействат на способността му за игра. Отговорът бе започнал да се изяснява преди около 40 минути, когато бе решил да промени фокуса на търсенето. Вместо да свързва всичко с Кентън, той започна да проследява дори и най-отдалечените връзки между всеки един от централните играчи. По този начин бе стигнал до една зашеметяваща вероятност. Айзенрайх, един хипотетичен ръкопис, в търсенето на който Пескатор бе посветил половината си живот, и предсмъртната дума на умиращото момиче в Монтана. По някакъв начин връзката между Тайк, Седжик и Вотапек се пресичаше в една малка книжка, която никой до този момент не бе доказал, че съществува. Съвсем непривично за него, Боб бе решил да запази откритието си за себе си. Цената за такова едно решение беше все пак бремето на отговорността. Бремето да свърже в едно информация, която по някакъв начин обясняваше вероятната смърт на един учен, изчезването на друг, и повторното изплуване на един оперативен работник. Една жена, доведена до ръба на душевното отчаяние, която този път можеше и да не се отскубне от пипалата на безумието. Усещането за плавно спускане я разбуди. Реакцията на стомаха й беше достатъчна, за да я разсъни. Тя не беше сънувала поне нищо по време на полета но знаеше, че подсъзнанието и продължаваше да анализира възможните връзки между отделните къщета, които бяха започнали да оформят обща картина. Винаги задълбочено пресяване, винаги на штрек. Тя вярваше в подсъзнателната дейност на мозъка си. Беше наясно с факта, че съзнателната дейност на мозъка ангажира не повече от 3% от капацитета му. Тя имаше вяра в останалите 97%, че ще свършат работата си, ако ги остави. Затова и сънят винаги беше изключително важен за нея. Проблемът обаче при повечето случаи беше там, че подсъзнанието й държеше отговорите си скрити, така че и се налагаше да се доверява единствено само на инстинкта си да й разкрива в подходящите моменти необходимите истини. Това означаваше да работи, без да подгъва крак, без да чака само на арсенала на подсъзнателната си мозъчна дейност. Винаги работеше по този начин. Спомни си Берлин преди 9 години. Една зимна нощ, когато бе открила мъж на име Оскар Теплик, дребниче лейтенант в източно-германската тайна служба Штази, който бе успял да се промъкне на другата страна, избягвайки съветската мрежа, спуснала се след рухването на берлинската сте. На, но дори и тогава Теплик бе отдал на империята само две години. Той я бе проследил, беше и казал, че иска да го измъкне, но не на запад, просто само да го измъкне, където вече сам да определя живота си, след което щеше да и се отблагодари. Сара веднага бе съзряла. Възможността. Три дни по-късно Теплик бе умрял, за да се роди Ферик. Общо взето прост план. План на чистия инстинкт в практиката. Изобретени интриги, официални документи, информация, разкривана в критични моменти, с цел объркване и заблуждаване на вече лесните глупаци от рухващата източно-германска тайна полиция. Фактите, колкото и непълни да бяха, с които да ръчка, да изненадва, да отслабва опонента си. Те можеха да бъдат само далечни отражения на една по-голяма истина но бяха достатъчни, за да убедят врага, че е изправен пред загуба. Достатъчни, за да вселят страх и неувереност. Достатъчно за един алчен мозък, който обичаше да пази в резерв откритията си на подсъзнателните 97%. Ксандър разтри врата си с премръзналите пръсти, които изпратиха сякаш ток към нервната му система. Ръцете му винаги стигаха до това състояние, доведени до състоянието на замръзнали пинсети след многобройните прелиствания на документи и драскане в бележника. Мъжделивата светлина от тавана на ресторанта на летището затрудняваше разчитането на бележките му, като го караше да чака с още по-голямо нетърпение качването на борда на самолета на Луфтхан за 202 в 5.35 часа за Франкфурт. Беше уморен, но доволен. Бяха останали неразчетени само две страници от общо 24-те, написани на съвсем приличен италиански. Първият том на ръкописа беше преодолян с далеч по-голяма бързина, отколкото си мислеше в началото. Ферик му даде един час, преди да потеглят за Хитро. В първия момент, Ксандър просто се бе отдал на радостта от откритието, на възбудата от първия поглед. Но ентусиазмът му беше кратък. Можеше да изпита и наслада от четенето, ако нямаше какво да го разсеева от лесното очарование на теоретичния анализ. Мислите му обаче непрекъснато се връщаха върху Вотапек, Тайк, Седжуик, хората, които възнамеряваха да злоупотребят с теорията, като я приложа в практиката. Прекалено лесно можеше да се види как Вашингтон беше избран за мястото на пробен полет екстраполация на една теория от 16 в 20 век. Престанал да бъде липсващо звено в уръдието на политическата мисъл. За върховенството стоеше отделно като ръководство за манипулация и доминиране, а модерната му амбиция обагреше всяка страница с мрачна реалност, покваряваща смелостта. Юма Айзенрайх. Един или два пъти Ксандър се бе опитал да си нарисува портрета на мъжа зад труда му. И всеки път трябваше да признае, че съществуваше нещо принудително. Някаква увереност в начина, по който монахът бе организирал идеите си. Сякаш той действително е вярвал, че Божествената воля го бе ръководила да ги изложи в книгата си. Ксандър не беше уверен че божественото вдъхновение тласкаше последното трио от последователи на Айзенрайх. Действителната грижа обаче беше споменаването на един четвърти човек, някой, който стоеше зад гърбовете на тримата. Онзи, който дърпаше конците на всичко. Прочетеното на Карак да се разтревожи още повече не само за себе си, колкото за Сара. Той съзнаваше, че навлиза в нещо далеч по-опасно и далеч по-неотложно, отколкото и двамата си бяха представили. Не се тревожи за мен, ставаше все по-трудно и по-трудно да го прави. Отварят вратите, обади се Ферик. Прибирай документите. Знам, прибирай документите. Ксандър бе чул фразата може би половин дози на пъти през последния половин час. Ферик не спираше да настоява да прибере ръкописа. Добре, така да бъде. Надявам се, че имат и нещо друго, освен фастъци, измармори Ферик, докато двамата се подреждаха на опашката за качване в самолета. Тъпа работа, пред целите са толкова по-хубави. Нью Йорк, 4 март, 12, 18 часа. Гледката от Бруклинския мост беше великолепна. Долен Манхатън се надигаше в начупаните агли от бетона. Движението беше слабо, еднолентовото шосе не създаваше големи забавения. Трима мъже работеха зад предупредителните конуси върху голяма дупка в чекъла, Авария ремонт преди пиковия час. Колкото и да беше странно, мъжете бяха очаквали повикването. Може би защото именно те бяха онези, които го бяха предизвикали два часа по-рано с малко устройство, изхвърлено от движеща се с висока скорост кола. Двама от екипа вече три месеца работеха по пътния ремонт. По някакъв начин работното им време ги бе направило най-логичния избор за поддръжката на моста. Последният от екипа бе долетял едва сутринта. Специалист по експлозиви. Бяха издълбали ясна дупка върху пътя. 4 фута широка и 2 дълга, с двоинчов канал към центъра на моста. Дълбока не повече от 6 инча, дупката в момента съдържаше 4 заряда и малка черна котия с гумена антена, стърчаща към повърхността. Каналът беше запълнен с жълта течна смола, която бе започнала да застива. Мъжът бавно започна да налага дебел слой катран и филц върху всичко, като внимаваше да съхрани антената хоризонтално спрямо издигащата се повърхност. След 10 минути бяха приключили с ремонтите, като единствената следа от ремонта беше стърчащият край на антената, точно под парапета. Доказателство за труда им. Специалистът по експлозивите вдигна чантата си и тръгна към колата, която бе паркирал до входа на моста. Знаеше, че го чака дълъг ден. Нали Манхатън гъмжеше от мостове и тунели, които се нуждаеха от подобен ремонт? Някъде в Каролина бяха сменили самолета към острова на Вотапек с самолет с два турбореактивни двигателя, съоръжен с водни ски. Който в момента се поклащаше към очакващия го кей. Самотната къща, плоска и широка по край висока, и стръмна скала сякаш се издигаше от скалите, докато самолета се приводяваше. Мекото оттъркване на метал в дърво им подсказа, че пътешествието им беше приключило. Гъст въздух нахлу в кабината с отварянето на вратата, а праскованите лъчи на слънцето се спряха върху завесата, която отделяше пътниците от пилота. Навън вече люшкането на дока помогна на тримата пътници да стъпят на пристана който се полюшваше насам натам. Над главите им стръмен склон от назъбени скали извеждаше до тревиста поляна която се растилаше като дебел килим пред къщата. Единственият начин човек да стигне догоре беше една въжена железница, която чакаше в левия край на пристана. Пътешествието до къщата не продължи дълго, придружавано от скърцането на обтегнатото под тежеста им стоманено въже. Кабината спря. По-дребният от двамата мъже отвори стъклената врата и посочи. Сара покрита с чекъл пътека къщата, която се издигаше на не повече от десетина метра от скалите, я загледа мълчаливо, докато тя крачеше по край тясната ивица, която сякаш не желаеше да прекъсва, доволна от безсмислената си кръговост. С изчезването на фасадата на къщата от лявата и страна, пред погледа и се разкри открит белведер, създаден от човешка ръка, и който се простираше отвъд скалите. Там, застанала между две дебели колони, стърчеше самотна фигура, с напрегнати от взирането в спокойната водна шира Той се обърна. Очите му сякаш изразяваха определена сдържаност с неестествено вдървено тяло, докато я поздравяваше. Беше далеч от представата, която си бе изградила за Антон Вотапек. Добър вечер, госпожице Картер! Изрече той и посочи с жилестата си ръка към два стола с цветната пицерия, дебела пластмаса с издути гърбове, от двете страни на малка метална масичка. Сара забеляза кана и две пълни чаши. Искате ли да седнете? Попита той. Тя кимна и се придвижи до столовете. Картер помисли тя. Сигурно трябва да е подслушвал телефона, когато съм звъняла на Алисън. Втори мъж се появи, който издърпа стола и да седне. Тя си избра сенчестата страна. Вотапек остана прав, явно изпитващ неудобство от предварителните запознавания. Костюмът и вратовръзката му, макар и не съвсем не на място в тропическото обкръжение, му стояха отлично. Слабата му фигура не беше подходяща за поло и бермутки. Беше и ясно, че мъжът пред нея ненавиждаше взирането под лупа. Предполагам, че пътуването не ви е изморило, ни най-малко. Малко неочаквано предполагам. По-скоро местоположението на къщата ви. Сара се настани на стола. Трябваше да се срещнем. Къде и как не беше толкова от значение. Той се загледа в нея. Не беше очаквал подобна откровеност. Разбирам, той седна и си наляли монада във висока чаша. Ще пиете ли? Вече си изпих дажбата за деня, отвърна тя. Да, разбира се, той остави каната върху масичката и се отпусна в стола си, загледан в облаците. Алиса много обича. Лимонада. Моята е малко по-сладка от нейната. Сигурна съм, че не сте ме повикали толкова отдалеч, само за да. Така е прекъсна, я, той с внезапно пренебрежителен тон. Доведох ви тук поради. Поради това, че съм до някъде загрижен за посещението ви при госпожица Крок.